втора част. Април 2016 година. Спешна медицинска помощ. 11. Спът, берлинската касапница. Хората понякога са много странни. Ето например, Мики се вкисна, задето нямам паспорт, и ме прати да си извадя. А не би трябвало да е така, за какво са ни паспорти, след като всички сме в Европа и така нататък. Беше голяма разправия, трябваше да ходя чак в Глазго и да попълвам куп формуляри. И да си правя снимки точно по техен тертип. А после, когато най-сетне взех паспорта, Мики изчезна като в дън земя. Цяла вечност търсих проклетника, докато не го открих в една билярдна зала с още някакви тарикати. Няма да стане точно сега, пич, казва ми той. Какво? Да не би работата да е отменена? Та аз похарчих почти целия аванс. И соча новите си маратонки. Не бих казал отменена, по-скоро отложена. Да, отложена на настоящия етап. Мики повишава леко глас, та да го чуят и останалите около масата. Виксай ми, аз трябва да уточним някои детайли, това е всичко. Щом ми потрябваш, знам къде да те открия. Така се прибирам вкъщи, да си гледам новия паспорт. Минават седмици наред. Аз целият пърхам от вълнение, а Мики все повтаря, че още няма зелена светлина. Час по час вадя паспорта от чекмеджето да му се радвам, нали никога не съм имал преди. На него пише Великобритания, Северна Ирландия и Европейски съюз. Но сега, както Британия е тръгнала да излиза от Европа, а Шотландия, от Британия, може би скоро ще трябва да си вадя нов. Не би било зле да има шотландски паспорти, може би с магарешки будил отпред вместо с това нейно британско величество изисква. Което е адски старомодно и изглежда копирано от Rolling Stones, нещо, което Брайан Джонс е измислил с напушена глава. 13. Документът ме кара да се чувствам някак важен. Даниел Робърт Мърфи. Поданик на нейно величество кралицата. Може да съм леко изпаднал, но съм също толкова поданик, колкото и някой газар от Западен Единбург, независимо дали на някой му харесва или не. Времето си минава и аз полека-лека забравям за тайната берлинска далавера. При това съм се уредил с почасова работа, карам мотокар в един склад. Заплащането е мизерно, но е хубаво пак да съм сред хора и да получавам надница. Дори ми остава време за просия на Грасмаркет. Пролетта не е лош сезон, минувачите са в приповдигнато настроение, а аз мога да си фантазирам как ще ахнат хубавите девойки от офисите, ако разберат, че заминавам на секретна мисия отвъд желязната завеса, тъчак в митичния, ориенталски Истанбул. А защо да не извадя късмет и с някоя екзотична любовна афера в онези далечни ширини, като Шон Конъри в филмите за Бонд? По-старите, имам предвид. После, един следобед Мики цъфа на моето място и разправя. Хайде, човече, време е. Мен леко ме свива под лъжичката, защото ми изглежда един такъв нервен и напрегнат. Готов съм, отговарям и се изправям. Всъщност не съм особено доволен, защото нещата при мен тъкмо са потръгнали, но няма как, вече съм взел 500 текинта аванс. Давай бъбрека, правя се на куражлия. Тихо, шътка ми Мики. Озърта се като гърмян заек и ми прави знак да го последвам към отсрещната кръчма. Не си прави майтап. Повече да не съм те чул да произнасяш тази дума, ясно? Добре, съжалявам, отвръщам и като улавям тото да каишката, го следвам през улицата. Да знаеш, че съм си заложил задника, за да ти осигуря тази задача, с път. Не я прецаквай. Просто си опичай ума и всичко ще е тип-топ. Когато сядаме на масата, той ми пъха в ръката плика с самолетните билети. Няколко дни по-късно съм на летището, заедно с тото. Накарал съм сестра ми Рошиин да провери в интернет и се оказва, че той е достатъчно малък, за да седи в скута ми, в специална чанта. Няма нужда да зазне в трюма. Трябва да го държа под 8 кг, но напоследък леко съм го поохранил, затова преди полета не му давам вода, та да не натежи. Сещам се как като малък гледах по телевизията един сериал за доктор Оуен. Той също имаше куче, на име Шерпа, но то беше огромно и никога нямаше да се побере в една от тези чанти. На мен ми трябва компанията на Тото, защото никога по-рано не съм летял и направо ми призлява от страх. Ами ако на борда се спотайва терорист,
замислящ поредния 11 септември. Представете си, тъкмо когато съм на път да се издигна в света, да ме взриви някой камикадзе, имащ зъб на шотландците. Освен това никога не бих поверил кучето си на чужди грижи. В самолета дават хапване и малко алкохол, затова няма от какво да се оплаквам, облягам се назад и казвам на Тото, който се намира в чантата в краката ми. Това е животът, момче. Но той не отвръща нищо, само тихичко изскимтява. Жената, седяща до мен, го чува и се опитва да го утеши. Много е сладък. Как се казва? Тото, отвръщам. Реших, че ще е добре някой да ме пази по време на полета. А, значи е кръстен на кученцето на Дороти от вълшебника Тотос? Не, на рок-групата Тото, дето изпълнява онази песен за Африка. Чух един нейн хубав ремикс и реших, че името си го бива. Чак после един мой обратен приятел, Пофипол, ме светна за връзката с вълшебника Тотос. Е, надявам се и двамата да следвате пътя на жълтите павета. Това е на Елтън Джон, не на Тото, пояснявам, но тя само се усмихва. Явно съм я затруднил с моите познания от света на поп-културата. Той е един такъв. Мека китка, сещате се. Не, че имам нещо против тях, живей и остави другите да живеят, всяка любов е прекрасна и прочее, но аз самият съм си наред. Май не улучвам верния тон. Вечно се получава така. Някои хора просто умеят да умайват девойки, но аз не съм от тях. Усмивката е от рода вярно, че си загубеняк, но поне си безобиден, най-лошата усмивка, която можеш да получиш от едно момиче. Наистина е голям сладур, навежда се тя и отново гали влажния нос на кучето през мрежата на чантата. Кацаме ние в Турция и успешно излизаме от Истанбулското летище. Навън цари пълна лудница. Аз, понеже съм доста светлокош и с куче, изпъквам като бяла врана, но за щастие, скоро се озоваваме в таксито и поемаме през претъпканите улици. Около нас сякаш е пълно с мъже, но почти няма представителки на нежния пол. Рендс беше идвал тук преди години като студент и помня как разправяше, че градът приличал на Лиит. Е, сега из Лиит се разхождат мадами колкото щеш. До някъде съм очаквал жените тук да носят фереджета и да ти хвърлят през тях съблазнителни погледи с огромните си очи, като в старите реклами на Локум, но не е така. Жалко, но какво да се прави? Не може цялата хубост на едно място. Да ви кажа, посредничеството си е най-добрият начин да се правят пари. Аз, например, не мога вече да мамя и крада. С възрастта моралният компас на човек се ориентира така, че стрелката му все повече сочи към не вземай, каквото не ти принадлежи. Не е вече за мен това. Просто не мога да си представя как ще се вмъкна в дома на някого и ще му взема нещата, независимо колко е богат. Ами ако задигна нещо, което е особено ценно за него, например, спомен от мъртъв роднина, не бих искал това да тежи на съвестта ми. Не, благодаря. Всяко нещо с времето си. Пристигам на гарата, купувам разни неща за ядене и отивам да чакам на трети перон, според инструкциите. Доближаваме някакво момче в кожени дрехи и с каска на главата и поглежда кучето. После ми подава картонена кутия с пластмасова дръжка, стърчаща от нея. На размер е приблизително колкото Тото. Момчето не казва нищо, просто ми я пъха в ръцете заедно с билет за влака и изчезва. Кутията е по-тежка, отколкото изглежда, защото вътре в нея има друга, по-малка. Влакът тръгва в 9 вечерта, но аз трябва да разходя Тото и да му намеря място да си свърши работата, затова времето минава неусетно. Връщам се, когато вече се смрачава, и трябва отново да го сложа в чантата, за да го кача на влака. За щастие, оказва се, че в купето няма друг освен нас, и аз го пускам навън. Така набираме скорост към Берлин, аз на едната седалка, а той на отсрещната, поклащайки ритмично глава като някоя от онези кимащи играчки, които хората слагат на задните стъкла на колите си. Отварям картонената кутия, за да проверя какво има вътре. Оказва се контейнер с формата на малък хладилник или микровълнова фурна. По него има всевъзможни копчета и джаджи. Бъбрекът ще да е скрит вътре. Задрямвам за известно време, докато не ме събужда гласът на кондуктора от коридора. Намираме се в Букурещ и аз за всеки случай прибирам Тото в чантата.
Влакът обаче пак не се пълни особено. Докато стигнем до прага, вече умирам от глад, понеже съм изял всичката храна, купена на Истанбулската гара. Изваждам тото от чантата и му заръчвам да стои мирен, докато отида до туалетната да пусна една вода. После се отбивам до бюфета, да видя какво предлагат. Има хот-дог, което звучи малко като канибализъм по отношение на моето куче, макар, разбира се, да не е. Момичето зад щанда говори английски, което е добре. Не си представям служителка в английските железници да говори немски, освен ако не е немкиня. А и такава полиглотка никога не би пропилявала таланта си в продаване на кафе и закуски по влаковете. Но хората в наше време правят какво ли не, за да свържат двата края. Дори умниците вършат ниско квалифицирана работа, което прави необразованите като мен напълно излишни. Но вече не. Сега аз имам своя почасов ангажимент в склада, освен че съм специален пратеник с международна мисия. Връщам се в купето и не мога да повярвам на очите си. Тото е съборил кутията от седалката на пода. Контейнерът е отворен и обърнат наопаки. Някаква течност се е разляла от него по целия пот. О, мили Боже! Как е успял да го отвори? На всичко отгоре е докопал бъбрека и го яде. Не, Тото, престани. Той ме подлежда, а бъбрекът, заклещен в челюстите му, трепти като жив. Докосвам го, студен е на допир и мирише на химикали. Свършено е с мен, човече, този път яко го загазих. Пусни, момче. Кучето се подчинява и аз вземам бъбрека от устата му. По него има дупки от зъби. Това е уличаващо доказателство. Държа го в длан, а той вместо да я охлажда, сякаш я пари. Нареждам на тото да не мърда никъде и олюлявайки се като пиян, отивам до туалетната. Хвърлям го в чинията и пускам водата. Не знам какво да правя сега. През останалата част от пътя до Берлин съм ни жив, ни умрял. В стомаха ми е заседнала топка с размерите на воденичен камък и постоянно ме избиват горещи и студени вълни. Чудя се какво ли ще стори Сайм с мен. Сигурно ще ме удави. Или ще ме изгори жив. Или ще къса месата ми с клещи. Мисля си, каквото и да е, само да не закача очите или топките ми. Не мога да се сърдя на бедния Тото, вината не е негова. Аз не е бивало да го оставям без надзор. Ругая се, задето съм хвърлил бъбрека, но така изпохапан той не е ставал за нищо. Слизам от влака в пълен шок. Кучето разбира, че нещо не е наред, и тихо ситни покрай мен, като ме подлежда час по час. Без да мисля ясно, влизам в първата местна месарница и купувам един бъбрек. После се връщам в туалетната на гарата и правя подмяната. Този не изглежда като наядение от тото. Различен е по форма и е по-тъмен на цвят, почти кафеникъв, като екипите на Харц. Но аз въпреки всичко го слагам в контейнера. Знам, че ще открият измамата, но това поне ще ми спечели малко време да помисля. Оказва се обаче, че време за мислене няма. Щом се връщам на перона, момчето чака там. Пак моторист, който дори малко прилича на първия. Но този поне говори и изглежда по-спокоен. Някакви проблеми? Не, всичко е наред, отговарям и му подавам кутията. Той я поема и без да провери съдържанието или да каже нещо повече, се отдалечава. Предполагам, че ще разберат чак що ме отворят. Но ако ме привикат, ще трябва да си призная, защото няма да бъде честно, ако остави рокерчето да опере пешкира. Дано само не присъдят бъбрека на някое дете. Това ще е най-лошото. Хайде стига, успокой се, естествено, че няма да го сторят. Нали веднага ще забележат, че органът не е читав. Хващам такси до летището за обратния полет. По пътя ми минава през ума да остана тук заедно с тото, но никога няма да оцелея. Аз не съм като Рентън или Сигбой, да вирея навсякъде. Ще трябва да си изсърбам по парата. Да се върна и да застана пред Мики. Всъщност, не, не пред Мики, а пред онези над него, Виктор Сайми Бог знае кой още. Подлеждам тото, който няма и представа в каква беля ме е вкарал. Знам, че не е виновен, но все пак не се сдържам и му казвам. Ех, тото, видя ли какви ги надроби, момче? Звезда, звезда, звезда. 13 магарешкият модил е символ на Шотландия. Шестият албум на Rolling Stones е озаглавен техни сатанински величия изискват, закачка с текста,
присъстващ в британските паспорти. Б. П. Р. 12. Рентън, чукачът на диджей, лепкавата смесица от тъжно осъзнаване и смущаващо объркване ме облива като вълна, когато усещам чуждо присъствие в леглото си. Присъствие на някой, който не бива да е там. И къде всъщност се намирам? Амстердам, Берлин, Ибиса, Лондон. Само да не е Единбург, моля те, Боже, не и шибаният Единбург. Завъртам глава й. Ето я и нея, толкова млада, докато моите бръчки, провиснали меса и кървясали очи получават ударна доза от слънчевите лъчи, леещи се през открехнатите штори. Тя гледа право в мен, подпряла се на лакът. Тези смеещи се очи, гладни и подигравателно хищни, гарвановите коси, разпилени по раменете, малката бенка на брадичката. Добро утро! Познай кой хъркаше. Какво, по дяволите, да кажа? Защо Единбург? Сещам се за снощния купон по случай рождения ден на Юарт в клуб Кабаре Волтер. Конрад, който изглежда по-доволен от развитието на новия си микс, макар да не ми разрешава да го чуя, за мое удивление сам предложи да дойде и да поеме озвучаването. Разбира се, твърде късно осъзнах, че целта му е била да пусне виртуозни дипхаус парчета, като по този начин унизи Карл пред собствената му компания. Идеята сработи. Младият холандски маестро обра всички овации, докато Карл, вкиснат и надрусен с кокаин, се изниза заедно с Топси и останалите си дружки, за да довърши вечерта в някаква дупка в западен Раб Бирл, остана също и Джустери. Емили също беше там и се изяви като диджей. Помня как поклащаше бедра на обувки с високи коркови платформи, изживяваше се като жена вамп и пускаше реплики от рода на мисля, че всички шотландски момчета са луди по мен. Аз, за да не остана по-назад, отговорих с ефтин комплимент, а после устните й се оказаха залепени за моите й. По дяволите. Кокаин. Водка. Екстази. Мразя ви. Тя може да ми бъде дъщеря, но се държа като такава мръсница, че тотално изгубих контрол. Хвърлих се да правя неща, които не съм правил от 30 годишен. Преди няколко седмици отидох на контролния преглед и всичко беше наред. От инцидента насам не съм се чувал с Вики, макар че на няколко пъти се изкушавах да се и се обадя и да и се извиня. Дължа и го, дори ако вече отдавна си е намерила друг. Но не е лесно да вдигна телефона. Просто не мога да позволя последните думи помежду ни да се извинявай, че те заразих с хламидии. Затова за пореден път съм направил онова, в което съм най-добър, да усложнявам лошите ситуации с поредни безумни стъпки. Все пак Емили е мой клиент. Ставам от леглото и намъквам хотелския халат, който, за щастие, се оказва под ръка. Къде отиваш? Пита тя. Хайде да си поръчаме закуска в леглото. От цялото това чукане ми стърже стомахът. Поласкан съм да бъда твоя син на проповедник, Емили, но не можем да продължаваме така. Какви, по дяволите, ги дрънкаш? Сещаш се, син на проповедник на Дъсти Спрингфилд. Песента за момчето, свалило девойката с обърната резба. Емили потресено тръсва смолисти кадрици. Наистина ли смяташ, че се пее за това? Да. За лесбийката, отдала се на тайна хетеросексуална връзка с единствения, способен да я достигне, единствения, способен да я научи. Някъде из дълбините на гърдите й се изтръгва висок, презрителен смях. Научил си ме, дрън-дрън. Слез на земята, Марк, имала съм гаджета с пишки и преди. Не се изживявай като някакъв гуру. Всъщност, стара едва второто момиче, с което излизам. Тя се киска, но долната й устна леко потрепва при осъзнаването на изневярата. Да, Емили е права. Въпреки обилните доказателства за противното, продължавам да вярвам, че всяка жена на света си пада по мен. И че трябва да полага неимоверни усилия, за да се удържи. Тази нагласа, наречете я илюзия, ако щете, е сред най-големите дарби, които притежавам. Естествено, обратната страна на медала е, че често попадам в небрано лозе. Значи е просто фаза. Стига, Марк, вече не си в пубертета. Живеем в цивилизован свят. Годината е 2016. Не разглеждам избора на партньори в бинарен код. Ако намирам някого за привлекателен, лягам с него. Ти също си интересен мъж, не се подценявай.
Направил си много. Ето, Лакшари беше сред най-добрите клубове в Европа. Винаги си ангажирал жени диджей. Донесе звезден успех на Иван. Да, но той ме заряза веднага, щом се опаричи, напомня ми. Трябва отново да говориш повече за музика, Марк. На времето беше страстен и всеотдаен, а сега просто слушаш всеки микс, който ти изпрати някой задник с половин дозина почитатели. Чакаш успехът сам да дойде при теб, вместо да оставиш музиката да те води. Наблюдението ѝ е толкова точно, че чак се стряскам. Знам това. Но вече съм стар и ще изглеждам странно, ако се спотайвам в сенките на някой нощен клуб, пълен с хлапета. Мен за хлапе ли ме вземаш? Разбира се, че не. Но съм на години да ти бъда баща, плюс това съм твой менеджер, а и ти си имаш приятелка. При последните думи в ума ми по някаква причина изниква не стар, а Вики. Мъча се да прогоня образа. О, я стига си ронил крокодилски сълзи. А какво очакваш да кажа? Радвам се, че житейските ни пътеки се пресякоха за един кратък, светъл миг сред смазващата пустота, но... Емили притиска показалец в устните ми и ме кара да замълча. Моля те, само не това старческо проповядване за тленността на всичко. Адски е потискащо след секс. С колко по-възрастни мъже си спала? Питам и моментално съжалявам за въпроса. Във всички случаи са по-малко от младите момичета, които съм те виждала да забърсваш по клубовете. Вече отдавна не го правя. А и никога не съм свалял клиентка. Това е недопустимо. Мики направо ще ме убие, изтърсвам, без сам да знам защо. Какво общо има баща ми? Аз съм на 22, за Бога. И ти си също толкова изперкал като него. Изперкал или не, предполагам, доста ще се вкисне, мърморя, докато влизам в банята и включвам електрическата си самобръсначка. Не му казвай тогава, вика тя през вратата. И аз няма да казвам на твоя. Имаш баща, нали? Имам предвид, още ли е жив? Ако е така, сигурно е. Адски стар. Прокарвам самобръсначката по бузата си, съзерцавайки повяхналия образ на глупака в огледалото на среща. Да, жив е. Не е пъргав и енергичен като едно време, но още се държи. И какво би казал, ако разбере, че спиш с момиче, достатъчно младо да му бъде внучка? Преспал съм само веднъж, в състояние на алкохолно опиянение, подчертавам. И сигурно не би се зарадвал, но вече не го е чак толкова грижа какви ги върша. И моя баща също. Направо ужас. Той иска само най-доброто за теб, защото те обича. Не мога да повярвам какви банални глупости се ръсят от устата ми. Нито че защитавам Мики, който явно не може да ме понася. Току-що съм изчукал дъщеря му по пълната програма, а сега едва ли не й казвам да си учи уроците, за да не изпра джобните. Излизам от банята и телефонът услужливо ме спасява от затруднението. Трябва да вдигна, защото това е Донован Ройс, промоутерът на ЕЦ 14 в Вегас, който никога не връща обаждания. Марк, как си, братле? Здрасти, Дон, радвам се да те чуя. Какво става с ангажимента за моето момче? В огледалото в коридора виждам как Емили се наежва, но трябва да се грижа и за изпълнителите си от мъжки пол. Ще бъда откровен с теб. Нашето събитие просто не е за Ensign. Публиката е млада, шумна, да и да кофе. Няма нужната музикална култура да оцени парчетата му. Хайде стига, Дон. Знаеш колко много е заложил на това завръщане. Марк, няма нужда да го рекламираш на мен. Това не е кой да е, а Ensign Ward. Аз съм отрасъл, чукайки се ученички от гимназията под неговите плакати. Човекът е легенда, но няма как да го продавам на младежи, притежаващи диапазон на внимание на попова лъжичка. Те дори не искат да танцуват, а само да вдигат ръце във въздуха, да крещят и ей да се търкат един в друг всеки път, щом прозвучи познат мотив от поредния поп-хит. Не стават за пътешествие с твоя стар маестро, за тях той е полезно и изкопаемо. Да ги образоваме тогава, Дон? Ти някога вярваше в тези неща. Хвърлям поглед към Емили, която се е изтегнала в леглото така, че дългите й, тънки крайници са заели почти йогийска поза. От слушалката в ухото ми избухва гръмък смях.
Трябва да си наистина отчаян, за да ми излизаш с този изтъркан номер. Това е бизнес, братле. Знаеш стандартната фраза, оценяваме интереса ви, но в случая не можем да направим нищо по въпроса. Този разговор наистина започва да ми лази по нервите, но фактът си е факт. Карл никога няма да получи ангажимент за събитие от мащаба на ЕЦ, ако не излезе с нов поп-хит. Ироничното е, че проклетникът е напълно способен да го стори, но за целта трябва да го вкарам отново в място, което той сега мрази – студиото. Поглеждам пак към леглото. Ами моето момиче, Емили. Диджей Найдвижън. Адски я харесвам, но не е достатъчно секси. Не съм съгласен, възразявам, искрено уязвен. Пресушените ми топки твърдят тъкмо обратното. Добре, само заради теб. Ще се помъча да и запазя някакъв следобеден час в Upside Down House. Кажи и да се поразголи повечко, деколте и така нататък. Тя имаше поне цици, нали? По дяволите, копелето се базика с мен. Upside Down House, как ли пък не? Това е най-малката сцена. Нека е рано вечерта, в Уейстленд. Там ще си пасне идеално. Уейстленд е плътно заета, с цял куп чакащи резерви. Мога да я вкарам в Колунтън Вали, ако гарантираш, че ще наелектризира публиката. Тя е самото електричество, пич, смигам на Емили, която кима усърдно. От 4 до 5. Мръдни го за по-късно, Дон, помогни на стар приятел в беда. Шумна въздишка по телефона, после. Добре, от 7.15 до 8.30 вечерта. Страхотен си. Заслужаваш да ти го вкарат отзад и да те ръгат толкова яко, че очите ти да изхвъркнат навън и да се клатят като чифт всевиждащи тести си. Майко мила, благодаря. Предполагам, отвръща той, сразен от красноречието ми. Щом затварям, Емили изкача, пърхаща от любопитство. Какво, по дяволите, беше това? Току-що ти осигурих участие в ЕЦ, казвам небрежно, навличайки дрехите си. Установил съм, че покажеш ли твърде много ентусиазъм относно някой ангажимент, диджеите, поне моите, винаги мрънкат, че не е достатъчно добър. Номерът е да се правиш на разсеян, тогава се захласват като малки деца. ЕЦ. Но това е върхът. Става дума само за Колунтън Вали, рано вечерта. И ще трябва да наелектризираш публиката, както сама чу, правя се на загрижен. Че Колунтън Вали е най-якото място на целия фестивал. Ти си велик, Марк Рентън. Благодаря, усмихвам се скромно. Всичко се свежда до менажиране на очакванията. Телефонът ми звъни отново. Изключи това проклето нещо и се връщай в леглото. Не, миличка, не смятам, че идеята е добра за който и да било от нас. Ако чукам един от своите диджей, трябва да чукам всичките. Това се нарича демокрация. А с мъжете никак не ме бива. Затова нека оставим нещата както са си, става ли? Предлагам, докато звъненето престава. Нали няма да кажеш, че съм спала с теб, за да си осигуря участието? Не ставай глупава, нали съм твой менеджер. Работата ми се състои в това, постоянно да си предлагам задника в образния смисъл на думата, за да ви осигуря участие. А ако искаш с чукане да се изкачиш до върха, ориентирай се към промоутерите, а не към някой, който вече има 20% участие в теб. Емили смръщва чело, обмисляйки предложението, после внезапно вирва отново брадичка. Имам теория за теб, Марк Рентън. Хайде, започна се. Всяка жена между 20 и 25 явно спи с Фройд под възглавницата. Ти си бил пубертет, загрижен за рижавата си прическа и полово окосмение. Движил си с приятел, който е изглеждал по-добре от теб, имал е по-голям пенис и повече увереност с момичетата. Как се справям до тук? Много си далеч от целта, миличка. Това е всеки друг, но не и Рентън на млади години, отвръщам, докато си обувам обувките. Телефонът звъни отново, а на екрана се изписва името на Сигбой. Ало? Да. Веднага тръгвам. Къде отиваш? Пита Емили. Да се трудя за вас, както обикновено. Поканил съм Сигбой на нашето шоу. Той се е отзовал на поканата и сега ни помага с един оперативен проблем. Обичайният, да намерим момиче на Конрад.
Откакто съм се разплатил с Саймън Дейвид Уилямсън, двамата сме завързали онлайн приятелство. Споделяме си линкове на стари и нови песни, забавни клипчета и материали за сексуални бедствия и изцепки, обичайните шантави неща, с които хората убиват времето в наши дни. Сигбой ме чака в фоайето на хотела, в компанията на брюнетка, която проверява нещо на телефона си. Тя е достатъчно симпатична, макар и с лека нотка на професионална закоравялост в погледа. Сигбой говори по един телефон, като същевременно се опитва да пише съобщение на друг. Да, знам какво казах, Вик, но не очаквах зет ми да офейка чак в шибания Тайланд. Нямам никаква представа кога ще се върне, не отговаря на мейли, обаждания, нищо. Да, той е доктор, Вик. Да, още съм в Единбург, но не мога да остана тук, имам си работа в Лондон. Да, ясно. Добре. Той затваря телефона, явно разстроен. Проклети навлеци. Няма отърване от тях. Момичето го поглежда многозначително и той бърза да я успокои. Не ти, скъпа, ти си единственият лъч светлина в непрогледния мрак, който ме обгражда. Марк, запознай се с Джасмин. Здравей, Джасмин. Подава ми ключа за стаята на Конрад. Бъди нежна с него. Тя безмълвно взема ключа и изчезва по посока на асансьора. Що за мазна снисходителност? Смъмряме си бой. Жената предоставя услуга, дръж се с подобаващо уважение. Знаеш, че повечето ни момичета са висшистки. Планирам да наема тази за единбургския клон на компанията. Минава ми през ум, че ако въпросната девойка има дори секретарска диплома, то спът е професор по международни финанси в Харвард. Благодаря за урока по сексизъм. Следващата седмица очаквам лекция по устройство на задни дворове от Фред Уест 15. Или по скулптура от Франко. Престани. Сигбой притиска с пръсти слепоочията си. Просто престани. Изглеждаш малко напрегнат. Ти също, не ми остава длъжен той. Ами, като се изключи, че от 5 месеца се боря с часовите разлики по маршрута Амстердам, Елей, Вегас, Ибиса, че с нощи се напих на рождения ден на Юарт, а утре пътувам за голямото шоу в Берлин с диджей, когато не мога да открия, изкушавам се да добавя, а на всичкото отгоре и гаджето ме заряза заради теб, копеле, съм напълно добре. А ти? Проблеми на демокрацията, отвръща помпозно Сигбой. Зет ми, когато един гангстер е карал да върши работа за него, изчезна в Тайланд, зарязвайки семейството си. Познай сега кой е преследван месеци наред от гангстера и от сестра ми Карлота да го върне обратно. Той се потупва по гърдите. Не знам защо все на мен се пада да оправям чужди каши. Оправянето на чужди каши е най-гадната и неблагодарна работа, която може да ти се падне, съгласявам се искрено. А докато ние тук си скъсваме задниците от зор, Бекби се излежава под калифорнийското слънце, допълва горчиво Сигбой. Но знаеш ли какво си мисля? Че може и да си прав и той наистина да се е превърнал от агресивен психопат в малко, артистично педалче. Звезда, звезда, звезда. 14 Electric Daisy и Карнавалетц, един от най-големите фестивали на електронна танцова музика в света, провеждан ежегодно в Лас-Вегас, Невада. Б. Пехре. 15 британски сериен убиец, заравял жертвите в двора на дома си. Б. Пехре. 13. Бекби, ядове с Хари. Когато Хари се прибира в къщи и светва лампата, го чака неприятна изненада. Аз седя зад бюрото му и държа собствения му пищов насочен срещу него. Намерил съм го в горното дясно чекмедже. Страшно ченге, няма що. Виждал съм сополанковци в Единбург, които биха го сложили в малкия си джоб. Какво по дяволите? Как влезе тук? Наистина ли те интересуват отекчителните детайли? Питам, като леко поклащам пистолета. Той най-сетне го забелязва и не остава доволен. Кажи ми поне една основателна причина да не те гръмна още сега, след като си тормозил жена ми. Ти си долен убиец и тя би трябвало да го знае. Сочи ме с пръст той. Явно не е от най-схватливите. Питах те за причина да не те гръмна. Тази е за обратното. Той намусено мълчи. Реших, че след като бъбриш с нея, можеш да си побъбриш и с мен. При свитите му,
черни очи изглеждат по-скоро гневни, отколкото оплашени. Чувам, че си падаш по алкохола. Посочвам бутилката уиски, която съм сложил на бюрото между нас. Хайде, налей си. Хари поглежда първо мен, после бутилката. Иска му се, и още как. Колебае се няколко секунди, после взема чаша и си налива. Изпива я бавно и равномерно. Сипи си още една. Заповядай, седни, посочвам към стола. Бих ти правил компания, но спрях пиенето. Установих, че не води до добро. Това го жегва. Той гледа празната чаша. Знае, че е провалил живота си, жалкия си полицейски живот. Този навик не пита от коя страна на закона си, той просто те праща по дяволите. Бил съм на негово място. Накрая явно решава, че няма какво да губи, и приема поканата ми под дулото на оръжието. Ти си убил онези скитници, взира се обвинително в мен. Аз не обелвам дума, само на свой ред се взирам в неговата душа на Ченге. Те всичките са еднакви, независимо какви герои ги изкарват по филмите. Виждам дребнавата, клюкарска, сладникава същност на Чеки Джия, програмиран да служи на другите. Хари примигва бързо и прочиства гърло. Може да са били пълни буклуци, но ти си ги убил най-хладнокръвно. Онези двамата, които са заплашили Мел и децата, продължава, опитвайки пак номера с погледа. Не му липсва кураж. Дишай. Едно. Две. Три. Тези малки, лъскави черни очички. Като на хамстер, надничащ от клетката си. Имахме един такъв в училище. Теглихме жребия да определим кой ще се грижи за него през ваканцията. Класът ахна и дори върху лицето на учителя се изписа тревога, щом прочетоха името. Бедното хамстерче отиваше при Бегби за цяло лято. Сякаш всички бяха убедени, че го виждат за последно. И имаха право. Малкото, златисто животинче не се върна повече. Почина от естествена смърт, тези гадинки рядко изкарват повече от година, но никой извън къщи не повярва. Сигурно смятаха, че съм го изял между две филии хляб. Ти не можа да стоиш на страна, нали? Да оставиш нас. Полицията. Да си свършим работата, продължава хамстерът, т.е. Хари. Защото просто си такъв. Това правиш. Ти си. Ти си. Ти. Речта му постепенно се заваля, а клепачите му натежават. Гамахидроксибутират, приятел. Накратко, ГХБ. Дрогата на изнасилвачите. Не се притеснявай, няма да те опъна. Потискам напушилия ме смях. Нито дори да те нараня. Просто те вадя от играта. Какво? Изломотва той, едва удържайки главата си изправена. Ръцете му сграбчват страничните облегалки на стола. Вдигам маркуча от пода, премятам го през гредата на тавана и правя примка в края му. Той го проследява с морен взор, чак до прозореца, през който съм го вкарал от градината. Вече е толкова гроги, че объркването и страхът една променят изражението му. Самоубийство на опозорен полицай-алкохолик, пояснявам аз. Да ти призная, винаги съм мразил ченгетата. Мислех, че е само у дома, в Шотландия, и че американските ще се окажат по-различни, но не. Мразя всички ченгета. Навсякъде. Хари опитва да стане, но пада от стола и се търкулва върху килима. Навеждам се над него и го плясвам по бузите. Нищо. Съвсем се е отнесъл. Избърсвам внимателно пистолета и го връщам на мястото му в чекмеджето. Нахлузвам примката около врата му и го издърпвам обратно върху стола. За щастие, не е едър, 1,75 м на ръст и под 70 кг. Полусредна категория, бих казал. Маркучът се точи навън през прозореца, а краят му е закрепен за макара, завинтена за стената на гаража. Проверил съм я по-рано и смятам, че ще свърши работа като лебедка. Отварям прозореца и излизам навън. Отивам до макарата и започвам да навивам. Виждам как в стаята Хари оживява. Мърда уста и повдига лепнещи клепачи. Продължавам да въртя и го изправям на крака. Нещастникът вдига ръце и се вкопчва в примката на шията си. После влиза право в капана, изкатервайки се върху стола, за да спечели малко хлабина на маркуча. Но преди да успее да направи каквото и да било, аз рязко наблягам с две ръце върху макарата и той се изпъва отново, принуждавайки глупавото ченге да се изправи на пръсти. Трябваше да стоиш далеч от мен и нещата,
които ми принадлежат, приятел, казвам, като се изкатервам обратно вътре и изритвам стола изпод него. Той увисва с изхвъркнали навън очи и изплезен език. Грачещите звуци, които издава, ми допадат, достатъчно съм се наслушал на думи, излизащи от устите на ченгета. После чувам друг звук, остър и стържещ, но идващ отвън. Обръщам се и виждам, че макарата е започнала да поддава под тежестта. Изтичвам до прозореца и го затварям здраво, за да намаля силата на опъна. После се връщам при моя хамстер и го гледам как се гърчи и пеняви. Кораво копеле, следва да му се отдаде дължимото. Хайде, мри по-бързо, шибано ченге. Макарата все повече се огъва и аз притискам по-силно рамката на прозореца, за да я облегча. Но докато съм съсредоточен върху това занимание, зад гърба ми се разнася пръщене и оглушителен трясък. Обръщам се и що да видя. Целият таван е провиснал надолу, защото градата, която го е крепила и през която съм приметнал импровизираната си бесилка, се е прекършила на две. Хари е на пода, целият покрит с прах и мазилка, и пълзи към бюрото, като същевременно се мъчи да изхлузи примката от врата си. На четири крака, точно като проклет хамстер. Няма начин да го изпреваря, затова сграбчвам мъркуча и дърпам, сякаш ловя голяма риба. Но хлабината е прекалено голяма и докато я обера, той вече е до бюрото. Изправя се на крака, улавя се с една ръка за ръба му, а с другата посяга към чекмеджето, където съм върнал пистолета. Мъркучът вече е изпънат и аз опитвам да му попреча, но проклетникът отваря чекмеджето. Пускам мъркуча и той пада напред върху бюрото, но ръката му е в чекмеджето. Нямам време нито да стигна до там, нито да отворя прозореца, затова се хвърлям право през него. Приземявам се върху тревата сред порой от стъкла, ставам и хуквам да бягам през двора, проклинайки сакатия си крак, останал за спомен от Рентън. Чувам дрезгав вик, разнася се изстрел и куршумът рикошира от стената на гаража. Вторият попада някъде по-встрани, не че имам намерение да се застоявам, за да разбера къде точно. Мястото е уединено сред гористите хълмове, което го прави идеално за първоначалната ми цел, но не и сега, когато аз съм набелязаната жертва, а зад гърба ми се стреля. Колата ми е паркирана на черен път, полускрита от купчина надвиснали храсти. Не изглежда някой да ме гони, но въпреки това се мятам вътре, натискам гъста до дупка и не я пускам, докато не излизам на магистралата. Отначало се притеснявам, че Хари веднага ще ме натопи, но направи ли го, записът на Мел излиза наяве. А и във всички случаи разполага единствено със своята дума срещу моята. Докато шофирам, дишам леко и спокойно, но роптая срещу лошия си късмет. Проклети дървояди! След като съм смятал, че съм предвидил всичко и съм дебнал около къщата от Коледа насам, а сега врагът ми е предупреден и по-решен от всякога да ме унищожи. Но от друга страна, аз също съм по-решен да му видя сметката. Нещата са прости, той или аз. Аз няма да седам лесно, това поне е сигурно. Поемам си дъх. Бавно и полека. Дишай. Хванеш ли се веднъж на хорото, играеш до край. Изведнъж усещам, че се треса от смях при мисълта за физиономията на Хари с примката на шията. Гледката определено си струваше. Човек трябва да върши нещата с удоволствие, иначе по-добре изобщо да не ги започва. В огледалото за обратно виждане слънцето залязва над стелещите се хълмове. В крайна сметка денят не е толкова лош, поне от към атмосферни условия. Човек не може дълго да се чувства кофти в този климат. 14. Сигбой, тайландска бъркотия. Излизам от строителния обект на Тотнъм Корт Роуд и поглеждам към небето. Тъмните облаци се сгъстяват, а въздухът осезаемо захладнява. Вадя телефона от вътрешния джоб на коженото си яке Хюго Бос. Всички съобщения са за пренебрегване, освен едно от мен. Току-що стигнах, ще те чакам вътре. Аз старателно загърбвам Единбург, но Единбург отказва да загърби мен. С тъга се връщам към паметния ден, когато сипах прахчето екстази в питието на онзи егоистичен сексуален маньяк. Откъде съм могъл да предвидя, че игривата ми алхимия ще доведе до месец и тягост на кореспонденция с сломената съпруга Карлота и мазния съдържател на Бордея Виктор Сайм.
Сякаш мога с магическа пръчка да върна безценния им юан, самовлюбения презвитериански проклетник с безсрочния му отпуск и шибан околосветски билет. Това е нещо, което трябва да направя, казва той в последния си идиотски имейл, преди окончателно да изчезне от хоризонта. И да зареже жена и син, наказвайки тях за собствените си нечестиви забежки. И това ако не е връх на безсърдечието, здраве му кажи. Пробивам си път през блокираните улици на Сохо. Ира и Ислямска държава никога не са създавали толкова хаос и деморализация в Лондон, колкото неолибералните изнасилвачи на планетата с техните строителни проекти, подхранвани от корпоративното тщеславие. За капак, започва да вали и дъжд на студени, едри капки. Синът ми е пожелал да се срещнем на питие в заведение без никакво реноме, безлично сборище на офис служители и туристи. С гузното съзнание, че напоследък не съм прекарвал почти никакво време с него, влизам в претъпканото помещение. Той вече е намерил места в ъгъла и е поръчал две халби с тела. Сядам на дървената маса. До нас има имитация на камина с ниска решетка. Приятен аромат на политура изпълва въздуха. Разменяме си поздрави, а после Бен ме фиксира с неспокоен взор. Татко, трябва да ти кажа нещо. Да, знам, аз съм един себичен глупак. Но напоследък ми се струпаха куп неща на главата, а като добавим и лелят и в Шотландия, която направо е пощуряла, откакто мъжът ти изчезна. Не става дума за теб. Нито за тях, отсича внезапно той. Лицето му е зачервено и има вид, сякаш всеки миг ще заплаче. Това ме сепва. Бен винаги е бил тихо, спокойно момче, по-скоро хладнокръвен англичанин или дори стоик шотландец, отколкото страстен италианец. Вече ти споменах, че се срещам с някого. Да, с твоята таинствена хубавица, хитрец такъв. Не е хубавица. Бен замлъква за секунда, а момче. Имам си приятел. Аз съм гей. Той изплюва думата по начин, говорещ за решимост, най-сетне да реши проблем, с който се е борил от дълго време. Гледаме с отбранително стиснати челюсти, сякаш очаква да избухна и да го засипе с обидите и подигравките, които вероятно е свикнал да получава. Но единственото, което изпитвам, е топла вълна на облегчение. Не съм очаквал подобно развитие, но то ми носи неподправена радост, защото винаги тайно съм се надявал да имам обратен син. Трудно бих понесъл да се разправям с разгоненото, тичащо по фусти псе, с което на времето се е разправил моят баща. Супер! Възкликвам. Това е страхотно. Имам син гей. Браво на теб, приятел! Тупвам го по рамото. Веждите му се повдигат невярващо. Ти! Не си ми ядосен? Посочвам го с пръст. Нали говорим за гей в смисъл на тотално гей, а не примерно бисексуален? Да, падам си само по момчета. Никакви момичета. Великолепно. Най-добрата възможна новина. На здраве. Повдигам за тост халбата си. Той продължава да ме гледа изумено, но я чуква със своята. Очаквах от теб да. Отпивам глътка и млясвам с уст ми. Ако беше бисексуален, вероятно щях малко да ти завиждам, защото щеше да имаш повече варианти за чукане от мен, пояснявам. Аз винаги съм искал да бъда такъв, но мъжете не ме възбуждат. Виж, друго си е, ако момиче си сложи пенис колан и ми го вкарав. Бен размахва ръка, за да ме спре. Татко, татко, радвам се, че го приемаш толкова добре, но не искам да слушам подобни неща. Няма проблем. Нашите територии не се засичат. Ние сме все едно отборите Халиоспс. Ръгби лигата и ръгби съюза. Различни правилници, различна игра. Ти няма да доведеш някой на пъпило маце с цици като на козичка, за да ме дразниш, както аз правех с баща си. А как го приема родата в Сари? Мама е доста разстроена, а баба е направо безутешна. Направо не може да понесе дори да ме погледне, признава той, искрено натъжен. Поклащам отвратено глава, докато дълго събирана жлъчна кипява в гърдите ми. Проклетата му дърта вещица. Пет пари не давай за тези лицемери, казвам. Живеем в 21 век. Хич не ме е грижа с кого се чукаш, стига да се чукаш здраво. Лицето му се озарява при думите ми. О, правим го, и още как. По всички възможни начини.
Още не съм се преместил в неговия апартамент в Тъфнел парк, а съседите вече се оплакват от шума. Само така, моето момче. Тупвам го отново ласкаво по рамото. Хайде сега, обратен полов атлет такъв, прескочи до оня бар и ми вземи един двоен скоч макалан. Той отива и към края на срещата и двамата сме леко на градус. Синът ми е гей. Какво щастие! Хващам такси към къщи и по пътя си проверявам телефона за съобщения. Има едно от Виктор Сайн. Довлечи си задника тук. Намерих твоя човек. Що за дивотия? Или спешно съм притрябвал на Сайн, или Юлан действително се е завърнал в Единбург. Нали щеше да отсъства цяла година? Явно е устискал само няколко жалки месеца. Пиша обратно. Юлан Мак Коркиндейл е в Единбург. Да. Довлечи си задника тук. Пристигам още утре. Доскоро. Естествено, мазникът не ме удостоява с отговор. 15. Търчането по курви не носи мир. Той си дава сметка, че е гледал да не стъпва върху фугите по тротуарите още от дете. Сега ги избягва с равномерна крачка, наслаждавайки се на ритъма на нозете си върху хладния тротуар. Носи кожени обувки с перфорация, най-добрите за такова време. Нищо общо с маратонките, тези инкубатори на гъбични заболявания. Вече дори не помни колко пъти е казвал на Роз да захвърли своите. Изпитва чувство на странна откъснатост, на докосване до друга същност, една от многото, които потискаме в избрания си ежедневен живот. Това го изпълва едновременно с страх и замайваща възбуда. Да крачи из стария град като човек без дом, е все едно да броди из улиците на непознат свят. При завръщането си в Единбург се е здобил с нов телефон и имейл адрес. Искал е да се свърже с Карлота, но е размислил предвид допълнителното унижение, че е издържал само 4 месеца в Тайланд, след като е заявил, че ще е в странство една година. Отначало си е прекарвал там страхотно заради свободата, свежите впечатления и Наяна, момичето, с което подхванал връзка. Но всичко това бързо се е изтъркало и се е заменило от емоционална депресия. От носталгия по Карлота, Рос, рутината на предишния живот. Сега Юлан Мак Коркиндейл си е отново у дома. На този етап той не знае дали ще се върне към задълженията си на подиатър в кралската болница след дългия отпуск, или не. Всичко все още е неустановено. След като се нанася в хотел от ефтина, но чиста верига на Грасмаркет, първата му работа е да инсталира приложението Tinder на новия си телефон. Скоро се озовава отново на улиците, на път за рандеву с Холи, 34 годишна, разведена, с две деца. Двамата сядат в едно кафене и тя споделя, че не търси нищо сериозно на този етап. Юлан се е научил да украсява образа си при подобни срещи. Не непременно да лъже, жените, като цяло, намират попрището му на подиатър за достатъчно интригуващо, но да добавя неща, да разширява границите си. На времето, в подготовка за една ваканция, с Карлота са ходили на курс по испански. После той е искал да продължи, но тя го е разубедила. Сега, решен да поднови обучението, се представил като владеещ свободно езика. Също се описва като играч на скуош, макар да го е практикувал само няколко пъти с свой колега. Животът се гради върху възприятия, за себе си, както и за другите. Можеш да се представиш ефтино или пък да вдигнеш летвата, а после да израснеш до нея. Холи изглежда навита, но Юла не оставя след час и 20 минути само с скромна целувка по бузата. Никога не се пускай веднага, ако си струват за повече от едно чукане, карай ги да чакат. После им извади душата от секс и ги карай да молят за още. Юлан с тревога осъзнава, че словата на Саймън Уилямсън продължават да звучат в ушите му. Това вманиачено прасе продължава да ме напътства. Мариан е била права. Когато излиза навън, настроението му се вкисва още, въпреки че се е показало слънце и улиците се затоплят. Наближава лято, най-чаканият гост на Шотландия, който обикновено закъснява и бърза да си тръгне. Юлан не знае къде точно отива, но щом стига на мястото, моментално го разпознава. Той е бил тук и предния ден, в сградата в страничната пресечка, с оранжевата табела, гласяща нежен допир, сауна и масаж. За щастие, Джасмин, при която е бил вчера, отново е на смяна.
Този път тя го отвежда в така наречената от нея стая за специални клиенти. Действително той остава впечатлен. Вътре няма легло, а само купчини от червени възглавници с всякакви форми и размери, разхвърляни по под с вградени в него светлини. На едната стена има голям телевизор, а на отсрещната – театрално спусната червена плюшена завеса. Възглавниците, украсени с златна дентела, са предназначени да улесняват различни сексуални пози. Някои са правоъгълни, други не, а Джасмин явно е веща в предлаганите от тях конфигурации. Юан е възбуден, но усеща, че нещо в обслужването не е наред. Джасмин е напрегната, а очите играят разсеяно и тревожно, за разлика от предния ден, когато е била ведра, чевръста и всеотдайна, макар и в не така луксозна обстановка. Той се чуди дали не е проява на лош вкус да посещава едно и също момиче два пъти подред, дали това не го прави извратен, лигав или отчаян в нейните очи. После долавя още нечие присъствие в помещението. Обръща се и вижда мъж в костюм, с жестоко и лукаво лице, застанал над тях. Мъжът се поти и бърше врата си с кърпа, макар че вътре не е горещо. Юлан осъзнава, че той е бил зад червената завеса, която сега е дръпната в страни, разкривайки малка, вдлъбната сцена. Какво? Какво значи това? Той прекратява действията си и мести взор от Джасмин съм неочаквания натрапник. Съжалявам, че ви прекъсвам, но вече имаме достатъчно материал за специален вип-запис. Мъжът посочва охранителната камера над вратата, с нейната примигваща червена светлинка. Юлан дори не я е забелязал. Какво става тук? Пита той Джасмин, която само отвръща поглед. Щом слиза от нея, тя се изтъркулва в страни и бързо се изнизва от стаята. Доктор Кой, добре дошли в Тардис. 16. Устните на мъжа се разтеглят в нагла, зла усмивка. Аз съм Сайм. Виктор Сайм, собственикът на това заведение. И какво искате? Така ли обслужвате клиенти? Искам да отидете да се срещнете с шурия си. След половин час, в Сити кафе на Блеър Стрит. Той ще ви каже всичко, което е нужно да знаете. Подигравателната увереност на този мъж действа на нервите на подиатъра. Истинското послание сякаш се съдържа в мъртвешкото спокойствие на неговите пронизващи, зелени очи. В отчаян опит да запази някакво достоинство, Юлан прибягва до професионалния си тон. Но защо ме записвате? Какво общо има това с Саймън? Не обичам да се повтарям, докторе. Ако ме принудите да го сторя отново, най-добре първо ме посъветвайте в кой център за спешна медицинска помощ предпочитате да бъдете откаран, казва Сайм, все така хладен и бездушен. Още веднъж, Сити кафе, на Блеър Стрит. А сега вървете. Пристегнат в мен името на собственото си мълчание, голият подиатър започва да облича дрехите си. През цялото време усеща върху себе си лепакавия поглед на сводника, затова с облегчение излиза навън. Докато крачи към Сити кафе, в мозъка му цари пълен хаос. Конвулсивното свиване под лъжичката му говори, че след тази последна случка без друго ужасната ситуация е прераснала в неизмеримо по-катастрофален сценарий. Тук положително става дума за изнудване. Идеята за прошка от страна на Карлота е като изплъзваща се радиочестота, която съзнанието му ту улавя, ту губи отново. В един момент пълно мълчание, в следващия – гръмки, прекрасни звуци, разкриващи безкрайни възможности пред него. Объркването от международното пътуване, последвано от неяснотата на последните няколко дни, на Тиндър и на сауните – това непрестанно колебание между възторга и отчаянието, сега изглежда просто като подготовка за новия ужас, който тепърва се разгръща. Трябваше да изкарам цялата година в отпуск, да обиколя света, да чукам до насита. Защо ми беше да се връщам? Но реверансът към ниските инстинкти само го кара да се чувства още по-зле. Или пък да се върна на работа, да наема апартамент, да се виждам с Рос през уикендите. Ще бъда съвестен баща и волен ерген. Подсъзнателно Юлан усеща, че няма основателна причина този живот да му бъде отказан. Дори с намесата на Сайм и сонзи ужасен запис това изглежда като най-рационалния курс на действие. Но остава Карлота, неговата прекрасна кара. Макар че тук той положително е изгорил мостовете си.
Направил е фатална грешка. Нито съпругата, нито синът му можеха да изтрият от паметта си онези кошмарни, извратени образи. Дори на него му се повдига при спомена за тях, провисналата плът на ръцете му, паласките около кръста, лъщящите от възбуда очички. После той за няколко месеца е изчезнал от лицето на земята, а сега те могат да видят и продължението, как образцовият съпруг и баща се въргаля в компанията на проститутка. Проклетият Саймън! Той влиза в сити кафе и кръвта му кипва, щом вижда седнал на една ъглова маса причинителя на всички свои страдания и перверзно освобождаване. Саймън Дейвид Уилямсън го посреща с тъжна усмивка. Поръчал си американско кафе и върти голямата чаша в ръце, без да снема взор от Юлън. Какво, по дяволите, става, Саймън? Защо си тук? Карлота поиска от мен да те открия, отвръща Саймън Уилямсън. Затова отскачам насам всеки уикенд, преувеличава, вместо да се занимавам с агенцията си. Колежките Лондон и потенциално колежките Манчестър. Не и колежките Единбург. Знаеш ли защо? Защото още не съм успял да разширя дейността в шибания Единбург. Той замлъква и едва сега сякаш успява за първи път да разгледа добре зет си. Струваш ми се нещо вкиснат. Доста пътувах напоследък. Юлън не успява да потисне стенанието в гласа си. Как са Карлота и Рос? Как очакваш да са, след като се запиля чак в Тайланд и месеци наред не се обади? За да си развяваш патката, което, баз държа, правиш и тук? Юлън засрамено оборва глава. В очите на Шурея си изглежда стар, жалък, изчерпан и злочест. А сега и проклетото ти приятелче Виктор Сайм ме засне с проститутка. Саймън Уилямсън оглежда унило заведението и посетителите наоколо. Сити кафе не се е променило, но най-добрите му дни сякаш са отминали, а клиентелата е повяхнала заедно с него. Той посочва телефона си. Не ми е никакво приятелче, казва натъртено, но да, вече ми съобщи, при това с огромно удоволствие. Бях го помолил да се ослушва за теб, но не съм и допускал, че си толкова глупав. Нито че той ще падне толкова ниско. Надценил съм и двама ви. Трябваше да си останеш в Тайланд. Защо? Защото си се оплескал до ушите, ето защо. Един джентълмен винаги е дискретен. А това? Просто не е твоят живот, Юлън. Очевидно е, след като го водя. Уилямсън повдига вежди. Да, това чувам и от Сайм, който е вещ по въпроса. Ако трябва да парафразирам Чарлз Екзевиер Отхъмен, първа вълна, търчането по курви няма да ти донесе мир, приятелю. Юлън посреща погледа му хладно и невъзмутимо. А ако аз парафразирам отговора на Майкъл Фасбендър в ролята на Магнито, не търчането по курви никога не е било опция. Сигбой се изсмива високо, отмятайки глава назад. Бога ми, май съм създал чудовището на Франкенштайн. После се облакатява на масата и добива подчертано сериозен тон. Никога не съм смятал, че подобни думи ще излязат от устата ми, но помисли за жената и детето си, човече. Тъкмо това правя, затова и не можех да остана повече в Тайланд. Имах нужда да ги видя. Но все още трябва да възприема що за човек съм в действителност. И честно казано, мисля, че ще бъдат по-добре без мен. Тези желания се таят в мен от години. Разликата е, че сега най-сетне им се отдадох. Това е голяма разлика. Решаваща разлика. Затова стига с тези протестантски глупости. Не смятам, че вече мога да спра да се виждам с други жени, клати тъжно глава Юлън. Духът е пуснат от бутилката. Уилямсън отново оглежда заведението. Един диджей, когато помни с добри изпълнения от преди години, сега седи на квасен на тезгяха и досажда на младия, отекчен бармен с разкази за отминала слава в Пюлър, Сатива, Ситръс Клъп и Калтън Студиос. Тогава прави като нас, католиците. Как по-точно? Ами, лъжи, свива рамене Уилямсън. Стани шибан лицемер. Ето, аз например, съм спал с най-много жени, докато бях женен за майката на Бен. Прекарах тъщата, по-малката сестра, опънах дори шаферката в нощта преди сватбата. И на тъста нямаше да простя, ако имаше катеричка.
Въображението му видимо се разпалва и той продължава. Ако можех да правя каквото си искам, щях да опоя дъртака и да го пратя на операция за смяна на пола. А после да го направя своя кучка и да се държа отвратително с него. Юан се улавя как неволно се засмива, поредно свидетелство за падението му, преди да въздъхне с тъжно примирение. Животът ми е в руини. Слушай, трябва да отидеш при нея и да се извиниш. Невъзможно. Ти видя записа и нейната реакция. Тя беше не просто гневна, а прекършена, тотално обезверена, нарежда Юан, отказвайки да понижи тон, въпреки че две двойки сядат на масата до тях. Помежду им, от скъсаната изкуствена тапицерия на седалките, се показва Дунапрен. Говорим за първоначален шок, човече, заявява Саймън. Хората се адаптират. Не твърдя, че си нейният идеал и ще те приеме отново на 100%, но иска да те види. Минаха месеци, през които е имала време да обмисли всичко. Съображението носи на Юан известна утеха. Да, предполагам. Е, и? Какво е, и? Искаш ли да се върнеш към нормален семейен живот? Разбира се. Но пак да чукаш в страни. Юан надзърта в душата си, после вдига очи към Саймън и кимва мрачно. Все едно, благодарение на твоя приятел Сайм, първото вече е изключено. Положително, Карлота не бива да вижда това видео, иначе всичко е свършено, съгласява се Саймън и му подава телефона си. Юан потресено се вижда как прави секс Джасмин в сауната само преди 30 минути. Откъде си? Технологиите ще убият всички ни. Уилямсън извърта лице към тавана, сякаш в неприятен спомен. Слушай, аз мога да накарам Сайм да изтрие записа, но ще трябва да ми сътрудничиш. Това означава да му направиш малка услуга. Иначе ще го качи онлайн и тогава ще го видят не само Карлота и Рос, но и нейните приятелки, неговите съученици, както и всички твои колеги и пациенти. И ще си съставят окончателно мнение що за човек си. Защото едно е да кривнеш веднъж, а друго – да си закоравял развратник, перверзник и ексхибиционист. Юан простенва в отчаяние. Клипът с Мариан е бил съкрушителен за семейството му. Но това тук ще стане достояние на целия свят. Репутацията, която е градил с години, ще бъде срината, а той от уважаван специалист ще се превърне в посмешище и презрян пари. Целият този кошмар му се струва напълно безсмислен. Но откъде на къде? Защо аз? Какво иска Сайм от мен? Шуреят му обгръща с поглед бара и въздъхва. Стана по моя вина. По Коледа, докато те търсех по заръка на Карлота, реших да наобиколя сауните. Сайм разбра и се лепна за мен. Очевидно смяташе, че съм ченге или някакъв доносник. Обясних му ситуацията и споменах, че имаш медицински умения, при което той внезапно се заинтригува. Но ти напълно изчезна от пейзажа и аз месеци наред трябваше да търпя тормоза на тоя бандит, който вероятно е предположил, че играем в комбина. После ти се появи, а той те засне как ръгаш едно от неговите пиленца в сауната. И сега сме на тоя хал. Въпросният Сайм. Да не би да иска да му прегледам краката? Има задача за теб. Саймън Уилямсън забелязва групата младежи, влизащи наперено в заведението, и добива провлачен кълбойски акцент. Няква докторска работа, мой човек. Виждайки, че Юан не се впечатлява, завършва рязко, нищо повече не знам. Но как? Как изобщо можеш да ми го причиниш? Та това е изнудване, а ние сме роднини. Саймън Уилямсън добива каменно изражение и той изговаря с ясни, отсечени фрази. Нека изясним едно. Не съм аз този, дето те изнудва. Ще ми се да беше така, но не е. И двамата сме в лапите на много опасен гад. Защо ти трябваше да ходиш в онази сауна, Юан? Та аз щях да те уредя с такова сладко. От твоите урежданици стигнах до тук, благодаря. Слушай, и двамата сме в кюпа, променя тона Саймън, сякаш осенен от идея. Можем да си хвърляме обвинения до посиняване или да опитаме да се измъкнем от него. Аз лично предпочитам втория вариант. Ако не си съгласен, чувствай се свободен да спориш сам с себе си. Аз бях до тук. Юан мълчи пред лицето на хладната логика. Счупеното може да се поправи, продължава шуреят му.
Какво искаш от мен? Аз нищо. Но онова влечуго, и тук използвам термина в буквалния смисъл, явно се нуждае от медицинските ти умения. За какво, нямам представа. Юлан известно време съзерцава събеседника си. С какви хора общуваш ти? В какъв свят се движиш изобщо? Саймън Уилямсън добива изражение на оскърбена невинност. Аз съм не по-малко отчаян от теб. И бях въвлечен в този свят, защото ти тръгна да се чукаш като пощръклял. А кой ми сипа наркотик в питието, ако не ме беше другирал? Хайде, стига. Ако всеки, опитал екстази, тръгне да изневерява, като ръга в задника първата нимфоманка, която му се усмихне, в Британия нямаше да остане здраво семейство. Затова или се стегни като мъж да изгребем тези лайна, или всичко, което имаш, семейство, работа, репутация, ще замине в канала. Юлан седи разтреперен върху стола си. Ръката му обгръща чашата с водка и тоник. Той я обръща на екс и пита Уилямсън. Какво трябва да направя? Звезда, звезда, звезда. 16 машина на времето и космически кораб от британския научно-фантастичен сериал Доктор Кой. Б. Пехре. 16. Излизане от сенките. От известно време безименни форми с почти, но не съвсем различими очертания преследват Дани Мърфи. Те пушат цигари пред баровете на Литуок, преминават по двойки или на групи от едно заведение в друго или се взират като заплашителни, неясни петна иззад мръсните прозорци на автобусите. Сърцето му подскача всеки път, щом отвън на стълбището отекнат стъпки, доближаващи вратата му, само за да заглъхнат след това към някой друг етаж. Но ето че дните се търкалят един подир друг и напрежението му постепенно отслабва. Невероятните успокоителни сценарии, които си е съставил, започват да доминират в съзнанието му. Например, ако младежът с кожените дрехи е катастрофирал с мотора си и кутията се е отворила, всички са счели бъбрека за съсипан. Тогава той е в безопасност. Една вечер всичко това се променя. Той си седи в стаята с кучето и гледа телевизия, когато отвън отново се чуват стъпки. Този път те са познати и нещо в тях, тежестта, ритъмът, предполага мрачна целенасоченост. Тото също долавя това, на остре уши и поглежда господаря си с едва доловимо скимтене. Дани Мърфи, целият настръхнал, чака почукването на вратата и почти въздъхва с облегчение, когато то действително се разнася. Става да отвори и пред него се изправя неизбежната фигура на Мики Форестър. А, Мики! Казва той. Мики стои, провесил нос и сключил ръце пред себе си. Много се издъни тоя път, да знаеш. Партньорът ми, Виктор Сайм, изгуби куп пари заради тепи. Като подаден знак, един мъж изтиква говорещия, който с плаха почтителност му прави път и влиза в стаята. За разлика от Мики, при когото всичко е кухо представление, Виктор Сайм излъчва реална, потискаща заплаха и говори с увереността на човек, който вече е наясно какво ще се случи. Ти, посочва с път. На тарикат ли се правиш? Съжалявам, честна дума, изломотва отчаяно с път, като отстъпва крачка назад, докато Форестър се вмъква вътре и затваря вратата зад себе си. Стана по случайност. Кучето прекатури кутията и нагриза бъбрека. Тогава малко се шашнах, но ще ви компенсирам за всичко. Как ли пък не, изсумтява Виктор Сайм и се обръща към Форестър. Значи, това е човекът, за когото гарантираше. Той тръгва по коридора, оглеждайки презрително мизерната обстановка. Някаква отрепка. Всъщност не знаех, че е толкова изпаднал, Вик. Мислех, че... Млъкни, Мики. Сайм вдига длан с затворени очи, сякаш не желая дори да удостои с взор предполагаемия си партньор. Мики потъва в крещяща тишина, засилвайки породилото се успът дълбоко усещане, че това няма да свърши добре. Виктор Сайм, движейки се като на колелца, го лавя под ръка и го отвежда до прозореца. Гледката си я бива, казва, взирайки се в улицата долу, едва видима през мръсното стъкло. Ами, да. Отвръща с път. Главата му се тресе от тикове, а от ъгълчето на устата му се стича кръв. От амфетамините е. Пояснява той, притеснен, че Сайм е забелязал. Те ме отвличат от алкохола.
Затова пък тук вътре гледката не е толкова хубава, усмихва се съдържателят на бордей, сочейки огромната купчина кофички от полуготови спагети. Да, знам, че тези спагети не са полезни и не бива да ги ям. Глупости, в тях се съдържа всичко, от което имаш нужда. Китайците ги ядат и живеят по 100 години. Сигурно е така, усмихва се плахо с път. Кажи ми, какво виждаш от тук? Пита Сайм, опитвайки да се постави в съзнанието на човек като Даниел Мърфи, да погледне света през тези кухи, играещи катеричи очи. Упражнението го изпълва с разяждащо отвращение и с чувството, че да премахне подобна слабост, би представлявало услуга за човечеството. Той поставя едната си ръка върху мършавото, треперещо рамо на спът, а с другата плавно измъква сгъваема палка от джоба си. Ами не знам. Сгради, магазини, други такива неща. С едно рязко, хищническо движение Виктор Сайм отскача назад и удря Дани Мърфи по главата. Мики Форестър, неволен свидетел на случващото се, примижава от ужас и по гнуса, докато нападателят съска през стиснати зъби. А сега какво виждаш? Спът надава първичен писък, обзет от нетърпима болка, сякаш черепът му се разцепва и някой забива гвозда и към центъра на мозъка му. За щастие, това трае само секунда. После подът се надига да го посрещне и той усеща как бълва навън съдържанието на стомаха си. Тото започва да джавка и да ближе главата му. По лицето на Мики избива плътна руменина, а долната му устна трепери. Спът е забелил очи, а дишането му излиза на тихи, но ясно доловими пъхтения. Сайм се навежда и вдига кучето, което жално квичи. Никога не съм си падал особено по псета, казва на Мики, който сега е смъртно блед. Звезда, звезда, звезда. Плюшената червена завеса е доминиращият детайл в най-голямото от приземните помещения, използвани от Виктор Сайм за неговия бизнес. Прозорци няма, а полакирания дървен пот, озарен от редиците вградени светлинки, са пръснати алените, обточени с златна дентела възглавници. Друга особеност на помещението е големият телевизор с плосък екран, монтиран на стената. Виктор Сайм натиска копчето на дистанционното в ръката си и образите на екрана замръзват. Той току-що е пуснал на Юан Мак Коркиндейл записа, принуждавайки го да бъде мълчалив зрител на своите сексуални подвизи с Жасмин. Защо ме карате да гледам това? Стене подиатърът. За да ви илюстрирам, скъпи докторе, отвръща той с престорен изискан акцент, от който косата на Юан настръхва, че сте затънал до гуша в лайна. Но можете да се измъкнете от тях, ако изиграете картите си правилно. Юан отново изпада в дълбоко, сломено мълчание. Сигбой седи в ъгъла. По време на прожекцията час по час е изпускал презрителни въздишки, допълнително накърнявайки самочувствието на зет си. Сега рязко се изправя. Е, чудесно! Момчета, да не ви обременявам повече с присъствието си. Ще вървя и ще ви оставя да договаряте на спокойствие сделката си. Не може да си тръгваш сега. Откъсва се треперливо и умолително от гърлото на Юан. Изключено, подкрепя го и Сайм. Знам всичко за теб, приятел. Ще стоиш тук и ще поемеш своята отговорност за решаване на проблема. В крайна сметка аз намерих Зетти. Да, но сега го изнудваш. Едното за сметка на другото. Нещата не работят така, отвръща Сайм почти стонна човек, неохотно прилагащ тиранични правила, измислени от други го. Нали трябва да уредиш отношенията с сестра си, а ти с своята жена, удостоява той Юан с противно, мръснишко намигване. А това няма как да стане, ако пусна видеото в обращение. Моля те. Колко искаш за него? Хленчи Юан. Ше-ше-те, успокоява го Виктор Сайм. Твоят шурей разбира нашия свят, докторе. А ти си просто шибан турист в него. Я се разкарай, вирва брадичка си бой. Аз не работя за теб. О, напротив, истина никва Сайми в стил на коледна пантомима дръпва плюшената завеса. Зад нея се разкрива гледката на Спът Мърфи, провесен с главата надолу, вързани с запушена уста. Сигбой зяпва и отстъпва крачка назад. Сега всичко опира до вас. Езикът на Сайм се стрелва по тънките му, безкръвни устни. Можете да си тръгнете от тук.
Но сторите ли го, историята на този нещастник приключва. Та аз нямам представа кой е той, възкликва Юан. Виктор Сайм вади релефната визитка от колежките, взета от джоба на спът, и ме показва. Е, аз имам, признава неохотно Саймън Уилямсън. И ти ще се запознаеш с него, докторе. Фалшивата усмивка върху тестяното му лице смръзва кръвта в жилите и на двамата посетители. Ще се запознаеш най-отблизо, защото имам работа за теб. 17. С път, месо без надзор, вървя през гробище, тънещо в мъгла. Мога да различа надгробните камъни, но не и изсечените надписи. Тото лежи до един от тях, покрил очи с малките си лапички, сякаш си играе. Отивам до него и го заговарям, но той не помръдва. Чета буквите върху паметника. Те гласят Даниел Мърфи. О, Боже! После Тото свали лапи от очите си и аз виждам, че това не е той, а демон с глава на влечуго, който се взира право в мен. Понечвам да побягна, но някакви хора седри, подпухнали лица ме сграбчват и един от тях ме наръгва в корема. Не. Когато се свестявам, кошмарът сякаш продължава. Намирам се на непознато място и едва си поемам дъх. Остър мирис на пикня изпълва ноздрите ми. Трябва да се боря, за да потисна болката и чувството на гадене в стомаха, да накарам тялото си да изпълнява елементарни команди. Да отворя замъглени очи. Да отлепя надебелял език от непцето. Намирам се в легло и целият треперя като кутре. Клепачите ми лепнат и трябва дълго да мигам, докато най-сетне успея да фокусирам поглед. До мен на метална стойка е окачена система, от която се точи тънка тръбичка. Какво, по дяволите? Едва мога да повярвам, че тръбичката се влива в мен, макар мозъкът ми да твърди, че е така. Повдигам тънката завивка и я проследявам. Тя изчезва под превръзка отстрани на стомаха ми. Подскачам ужасено. Чувствам се като пребит, но завъртам глава да огледам обстановката. Стените са бледо-зелени, а боята е нанесена върху старите пети, чието мотив прозира отдолу. Подът е застлан с мръсен кафеникав мокет. Стаята е като извадена от 70-те, връщане във времето към всички онези мърляви квартири, в които съм полагал морно тяло на младини. Вътре е спарено и задушно. Чувам прокашляне и изведнъж осъзнавам, че не съм сам. Тук е Мики Форестър, а също и оня тип Виктор Сайм. Мисля, че той ме е подредил така. Проклетото му, зло лице сякаш изпълва цялото помещение. Ти опропасти стоката ми. Съсипа я. Направи я напълно безполезна. Стана случайно. Гласът излиза от гърлото ми дращещ и дрезгав, сякаш съм погълнал натрошено стъкло. Какво сте направили? Сайм поглежда към Мики, после към други двама, които излизат напред от сенките. Единият е Сигбой, а другият, онзи, когато видях, докато висях с главата надолу, овързан като салам. Сигбой. Изграчвам. Какво се е случило? Кажи ми. Той доближава с чаша вода. Ето, Дани, пийни си. Помага ми да се надигна и придържа чашата до устата ми. Топловатата течност едва преминава през спеченото ми гърло. Той бръчка нос и аз знам, че е заради вонящия ми дъх. Полека, казва. Е, аз ще ви оставя да му разясните детайлите, подхвърля Сайм и се опътва към вратата. Там спира и с ръка върху дръжката се обръща към Форестър. Разчитам на теб да доведеш всичко до край. И този път не ме разочаровай. Мики иска да отговори, но езикът явно не му се подчинява, също като моя, и Сайм напуска стаята. Аз окончателно се спичам от страх и отблъсвам чашата. Това не е добре. Хич не е добре. И къде ми е кучето? Ще ми каже ли някой какво става? Сигбой и Мики се споглеждат. Сигбой отстъпва назад, при което Мики свива рамене и започва. Сайм искаше обезщетение за бъбрека, който си съсипал, затова сметна, че има право да вземе един от твоите. Докосвам превързаната рана. Поглеждам тръбичката. Не. Вариантите бяха или това, или... Финито, намесва се Сигбой, прекарвайки показалец по гърлото си. Трябваше да впрегнем цялата си убедителност, за да те отървем. Ето, питай Мики. Така е, кимва другият. За твой късмет,
Сайм прецени, че има подходящ приемник за твоя бъбрек. Нещата трябва да пасват, разбираш ли? Какво? Надавам невярващ вопъл. Опитвам да седна, но цялото тяло ме боли и нямам сила в крайниците. Стига, пази си силите, мърмори успокоително си бой, като ме полага обратно върху възглавниците и ми дава да пия още вода. Операцията бе извършена от наш човек, от Юлън, кимва той към другия. Той ми е зет, съпруг на Карлота и квалифициран доктор. Така че се намираше във възможно най-добрите ръце, приятел. Онзи само пристъпва от крак на крак и не смее да ме погледне. Очите му шарят по пода и стените. Ти? Посочвам го с пръст. Ти си ми взел бъбрека. В тая скапана стая? Не си никакъв доктор, а касапин? Завлякоха ме в канавката, клати глава той, без да се обръща към никого конкретно. Излязох само за едно питие на Коледа, на рождения си ден. Вие сте виновни. Крясвам към Мики и Сигбой. Вие двамата. И това ми било, приятели, вместо да ме пазите. Усещам как по лицето ми рукват сълзи. Само това липсваше. Мики свежда засрамено глава, но не и Сигбой. О, не, не и той. Точно така, обвинявай наред. А знаеш ли, че Сайм щеше да очисти всички ни? И че ме омота в цялата история, защото освен отмъщението искаше и да си върне 30-те бона, с които си го завлякал по крайоня бъбрик. Аз съм виновен, да. Блъска се той в гърдите, си схвръкнали очи и подскачаща Адамова ябълка. Ама друг път. Не знаех. Отвръщам. Кучето го направи, но грешката не е негова, той е животно. Нищо не разбира. А на теб къде ти беше акълът да вземаш куче с себе си? И да оставяш месо без надзор в негово присъствие? Не се бяхме разбирали така, с път, подкрепя го и Форестър. Изобщо не си споменавал, че смяташ да пътуваш заедно с глупавото си кученце. Нямаше на кого да го оставя, обяснявам. После у мен се надига паника и питам си стънял глас. Къде е той? Къде е тото? Добре, не бери грижа. Казва Сигбой. Къде? Сайм го прати в една от сауните. Момичетата се грижат за него, глезят го, водят го на разходки. Едно малко кученце не бива да остава в ръцете на това жестоко копеле. Само да е посмял да му стори нещо. Тото е застраховка, вмята Мики. Застраховка за какво? Какви ги говориш? Мики не казва нищо, но поглежда към Сигбой, който разперва ръце. Както вече споменах, ние едва го убедихме да те пощади. Той клати глава, после неочаквано се усмихва. Отне ни куп усилия, но в цялата шиба на каша има и една хубава новина. Моля. Не вярвам на ушите си. Че къде му е хубавото на всичко това? Бъбрекът, който Жиктор Шайм взе от теб, пояснява си бой в дразнеща имитация на Шон Конъри, сякаш сме се събрали да си правим майтап, в крайна сметка се оказва, че е несъвместим с въпросния приемник. Какво? И защо тогава е трябвало да ми го вадите? Чувам собствения си хленчещ глас. Взели сте ми го за нищо. Да, но може да бъде върнат обратно. Къде? Къде е той? В Берлин. Сигбой бръква в джоба на якето си, вади самолетни билети и ги размахва пред лицето ми. Затова трябва бързичко да отидем там и да те сглобим отново. Ще станеш като нов. Като нов. Повтарям злощастно аз. Сигбой и Мики Форестър се споглеждат, а докторът, онзи Юлън, им измърморва полугласно нещо. Какво? Наострям уши аз. Какво каза докторът, че не чух? Тогава Юлън се обръща към мен. Важно е операцията да се извърши час по-скоро. Аз само простенвам. Всичко ме кърши и имам чувството, че горя в ада. Толкова ми е зле, че дори да пукна, няма начин да се кача на оня самолет за Берлин. 18. Сигбой, разработване на чарковете. Придружавам Юлън обратно до хотела му, като на раздяла го предупреждавам. И никакво хойка не покурви тая вечер, нали? Наспи се хубаво, че утре ни чака тежък ден. Той, без да отговори нищо, със свъсено чело се отдалечава по посока на асансьора и самотната си стая. Аз на свой ред се опътвам към просторната, добре уредена резиденция на семейство Мак Коркиндейл без нейния стопанин.
Сестричката кара ме посреща като фурия. Очите й са ококорени така, сякаш ще изхвъркнат от орбитите, зъбите изкърцат, а физиономията й ми напомня за оня случай, когато случайно се натъкнах на нея и дружките й в клуб Resurrection. Боже, преди колко време е било това? Но откъде си сигурен, че се е върнал? Видя ли го лично? Не, излъгвам, знаейки, че ако й кажа, само ще компрометирам окончателно едно, без друго, отчаяно начинание. Но определено са го забелязали надеждни източници. Кои точно? Няколко души. Возил се в таксито на приятеля ми Тери, сътворявам поредната безобидна лъжа. Излязъл е от кинофилм Хаус. Виж, нали за това съм тук, да го намеря? Лекото замъгляване в отсъкления и взор ми подсказва, че Карлота е на някакви успокоителни. Черната й коса е мазна и сплъстена, а белите коренчета се виждат, нещо, което никога не би допуснала преди. Това направо ме разкъсва, произнася с глас, наподобяващ скърцането на отварящ се ковчег. Просто си стресирана, иди и полегни малко. Устните й потреперват и тя избухва в плач. Взема я в прегръдките си, а тя се отпуска като марионетка с прерязани конци. Отнасям я почти на ръце нагоре по стълбите и я слагам в леглото, като целувам потното и чело. Остави нещата в мои ръце, казвам. Макар и замаяна от лекарствата, Карлота продължава да гледа на кръв и аз бързам да се изнижа, преди да е проявила агресия. Не разбирам къде е драмата. Тя все още е привлекателна жена, която лесно ще се пласира. Ще получи къщата и издръжка за сина си, докато той не напусне дома с диплома в джоба, която да му осигури вълнуваща кариера в търговския сектор. После може да се свие в някое удобно апартаментче, да си хване млад любовник и само поведнъж годишно да разпуска на секс-ваканция в Ямайка, колкото да държи гаджето в напрежение. Слизам долу, където Роз вече ме чака в засада, а черните му очи блестят умолително сред множеството пъпки. Всеки път, щом ме види, малкото копеленце пита кога ще си получи чукането. Ако законите на естествения подбор се прилагаха правилно, той трябваше да остане девствен до старини. Също както и Рентън. Ето какво става, когато се бъркаш в работата на природата. Нали обеща, че следващия път като дойдеш? Спасяваме звънът на телефона. Махвам му да мълчи и излизам да говоря в градината. Обажда се Сайм, който поне има любезността да ми предложи помощ в решаването на този малък проблем. Ще го оправим, момчето, заявява, докато аз се шмугвам зад бараката за инструменти, по-далеч от любопитния взор на малкия чекиджия. Благодаря, Вик, казвам на мазника, треперейки на студа, но може да се справя и с собствени ресурси. Малко съм занемарил единбургските познанства, но все още пазя старото тефтерче. Над главата ми се отваря прозорецът на съседната къща и на перваза се облакатява жена с месеста груд. Под звуците намисля, че сега сме сами на Тифани. Това някаква покана ли е? Сайм изръмжава нещо нечленоразделно. Не схващам дали е ругатня или похвала, но не ме интересува. И така, пристъпвам към изпълнение на войчовския си дълг. Качвам Рос в едно такси, не това на Тери, комуто липсва и капка дискретност относно чуждите сексуални дела, и се опътваме към същия хотел, в който бе отседнал и Рентс. Резервирал съм стая онлайн и съм заръчал на Джил да дойде там. Чакаме няколко минути, преди тя да се появи, в тясна права пола, блузка на черно-бяло рейе, с къса прическа и пурпурно червило. Представям ги, при което погледът на Рос се надървя, но тя остава равнодушна до отвращение. Няма начин, съска в ухото ми, след като ме дръпва настрани. Той не е бизнесмен. Със своето акне Рос действително изглежда като Але Джонс 17 в ранния пубертет, при срещата с приемните си родители, Фред и Роуз Уест 18. Той е вундеркинд, отвръщам. Младеж с огромен потенциал, нещо като Уилям Хейг 19 на първата си конференция на консервативната партия. Аз не съм педофил, отсича тя, а устните на Рос потреперват. Момичетата не могат да бъдат педофили, уверявам я. Това не е крилото за опасни престъпнички в женския затвор. Просто ще разработиш чарковете на момчето и толкова. Социална услуга, един вид.
Я се разкарай. Виж, това е непрофесионално поведение. Вдигам показалец, докато очите на малкия са се основат между двама ни. Да, от твоя страна. Мислех, че колежките е елитна ескорт агенция, а не заведение за отваряне на деца смотаняци. С тези думи тя се врътва и затраква с високите си токчета към изхода. Добре, имаш право. Чакай, ще уредим нещо. Казвам подир отдалечаващата се фигура, но тя не иска и да чуе. Явно ще я изтърва като служителка. И така, принуден съм да нагазя обратно в блатото и да приема офертата на Сайм. Само така мога да затворя хленчещата уста на своя племенник. По ирония, той изпраща в хотела Джасмин, същото момиче, с което се е снимал бащата на Рос. В живота има някаква поетична симетрия. При запознанството им Рос има вид на пленник, когато въвеждат в спалното му помещение в Аушвиц. Е, ще ви оставя сами, ухилвам се непринудено. Рос се кани да възрази нещо, но Джасмин го лавя за ръка. Всичко е наред, миличък. Разкажи ми за себе си. Това момиче наистина си го бива. Отивам да чакам на бара. 35 минути, когато съм на третата стела и вече съм преполовил Гардиан, Джасмин се появява сама. Готово, казва. Той все още се облича. Страхотно, възкликвам и добавям 20 точка над договорената тарифа. Тя ми хвърля разочарован поглед и си отива. Дори да й платя 100 паунда отгоре, пак ще получа същия поглед. Сърце не ми дава да й разкрия, че това е синът на човека от записа, когато нейният шеф в момента изнудва. Рос се смъква след малко, с объркан и замаян вид. Готов съм да се закълна, че изглежда различно, като киснат цяла нощ вбъчва с мехлем против акне. Гнойта от пъпките по лицето му сякаш е изсмукана, също като съдържанието на топките му. Свършихте ли работа? Той кимва мълчаливо и пъха ръце в джобовете на суичера си. Излизаме навън, преминаваме моста Джордж IV Римско и продължаваме да крачим в ясния, пролетен ден. Е, разкажи как мина. Добре. Не точно както очаквах. Отначало се притеснявах, но тя започна да ме целува, а после... Очите му се озаряват и той понижава глас. После ми го лапна. Каза, че ми бил много голям. Обзалагам се, че го е сторила. А когато и го вкарах, се очуди колко добре го правя. Каза, че имам вроден талант. Обзалагам се, че го е сторила. Слънцето напича все повече и разпръсва редките облачета. Вече прилича повече на лято. Вадя чифто чила Ray-Ban от джоба и ги нахлузвам на носа си. Рос продължава да бъбри в необуздан възторг. Че съм я карал да се чувства адски добре и съм я накарал да свърши. Изписква и ме поглежда за потвърждение тъкмо, докато се разминаваме с една майка, бутаща детска количка. Че знам как да задоволя едно момиче и ще имам голям успех сред жените. Мили Боже, каквото и да й плаща Сайм, не е достатъчно. Накара ли те да я лижеш? Да, изчервява се той, неволно преглъщайки при спомена. Показа ми онова място в горната част на вагината. В порноклиповете никога не обясняват за него. Защото не гледаш които трябва. Зарежи мъжките сайтове. Опитай лесбийските. Един съвет, три неща са нужни, за да бъдеш добър любовник. Лизане, лизане и пак лизане. Втори съвет, заобиколи се с жени, жени и още жени. Работи с тях. Стани фризьор, чистач, все едно какво, само да си близо до тях. Чукането идва с общуването. Трети съвет, не дай да говориш, само ги слушай. Ако изобщо отваряш уста, питай учтиво как са, какво мислят по даден въпрос, ей такива неща. Той понечва да отговори, но аз го спирам с жест. Само слушай. Четвърти съвет, не се сближавай с други мъже, те са шибан, безполезен враг. Не са ти приятели, не са ти братя. В най-добрия случай са пречки. На нищо хубаво няма да те научат, само ще те спъват с простотиите си. Наблюдавам как той се опитва да асимилира чутото. Да пукна, ако не отмъкна тази Джасмин за единбургския клон на колежките. Отбиваме се в един магазин и за негова радост аз му купувам чифт свестни маратонки. Това е обяснението за майка ти, ако пита къде сме били. А също и награда, задето си толкова добър в леглото, сръчквам го игриво.
Благодаря, Войчо Саймън, малвиново изпечения джиголо. Когато се връщаме в ранчото, Карлота вече е станала и ние разправяме за пазаруването на маратонки, но тя продължава с отчаяните си бълнувания по Илън. Надявам се и този проблем скоро да бъде решен. Проверявам си съобщенията на телефона и действително Сайм ми е изпратил мейл с прикачени електронни билети за мен и Илън. Икономична класа. Влизам в сайта на авиолинията и доплащам за бизнес класа за себе си, използвайки сметката на колежките. Карлота пърха покрай мен и наднича през рамото ми, за да види какво правя. Разполагам с една следа, която ще проверя утре, обяснява ми. Каква следа? Просто говорих с някои хора. Не искам да ти вдъхвам на празни надежди. Не можеш да ме държиш на тъмно по този начин. Правя всичко по силите си, миличка, потупвам я леко по бузата. После се качвам нагоре по стълбите, за да се отдам на заслужен отдих. Рано на следващата сутрин, свеж и отпочинал, вземам такси за летището, откъдето заедно с Юлан и компания ми предстои да взема директния полет за Берлин. Пиша съобщение на Рентън. Кога щеше да ходиш в Берлин? Отговорът пристига почти моментално. В момента съм тук. Голям концерт на Темпелхоф Ерфелд до вечера. Поредна ирония на съдбата. Докато го издирвах под дърво и камък, не можех да го открия никъде, а сега пътеките ни постоянно се пресичат. В зоната за заминаващи стои Мики Форестър, облечен в щогоде с вясно кафяво яке от рипсено кадифе на Хюго Бос, с Apple Mac в кожена чанта през рамо. До него е с път, който прилича на изхвърлен от сериала Живите мъртви, защото е прекалено забмясал. Мърфи е издокаран във вехто зелено сако и тениска на група Рамоунс, през която се процежда петно от кръв и още нещо, макар че е добре бинтован. Накрая забелязвам и смотаняка Юлън, застанал малко по-встрани и постоянно поглеждащ часовника си. Докато чакаме за проверките, Мики започва нервно да мрънка, че нямаме време. Спокойно, момчета, казвам аз, макар самият да съм абсолютно паниран по повод предстоящото изпитание. Страхът е емоция, която е най-добре да не се показва. Веднъж излязла на бял свят, тя се разпространява като вирус. Тъкмо тя съсипа държавата ни. Политиците ни наливат отровата капка по капка от десетилетия, правят ни послушни, настройват ни един срещу друг, докато си плетат кошницата. Поддадеш ли се веднъж, няма оправия. Обгръщам с поглед пъстрата ни сбирщина. Е, изглежда всички сме тук. Мики си изпуска паспорта и аз го вдигам от земята. Докато му го подавам, чета пълното му име, Майкъл Джейкъб Форестър. Майкъл Джейки 20 Форестър. И да си траеш до сега. Името е Джейкъб, протестира воинствено той. Както кажеш, ухилвам се и мятам багажа си върху лентата. Звезда, звезда, звезда. 17 уелски певец и радио и телевизионен водещ. Б. П. Р. 18 Розмари Роуз Уест, британска серийна убийца, съпруга на серийния убиец Фред Уест. Б. П. Р. 19 британски политик, лидер на консервативната партия. Б. П. Р. 20 Яке Янго. Сленг, пияница, бездомник. Б. П. Р. 19. Рентън, Назор, никога нямайте вземане-даване с хора, родени и отрасли в западните предградия на Единбург, особено в онзи мрачен тумор на града, който представлява районът Горги Далари. Тези безрадостни, калпави общински постройки оставят незаличимо петно върху характера им, лишават ги от морални устой. След купона по случай рождения си ден, Карл потъва в дън земя и търсенето му е истински кошмар. Най-сетне го откривам в един мърляв клуб, където той благосклонно ме представил като фен на Хибърниън, но иначе свестен тип на своята компания от смъркащи кокаин и наливащи се с вкисната бира полубратов Чеди. Ситуацията допълнително се усложнява от факта, че Конрад и Емили чакат отвън, в спрялата на Горди Роуд лимузина. Успявам да вкарам в нея Карл, чието багаж, освен от двата тежки куфара с плочи, се състои единствено от дрехите на гърба му. Той не се е къпал скоро и мирише на кръстоска между задръстен кенеф и местна пивоварна. Естествено, холандският маестро протестира. Вониш напор. Искам аз да седна отпред.
Така дебелокът се намества до шофьора, оставяйки ме притиснат между смръдливия юар и Емили, която не спира да ме опипва по бедрото. Карл няма чувство за обоняние, защото ноздрите и синусите му са задръстени от химикалите, с които постоянно ги тъпче, но забелязва нейните действия през обгръщащата го алкохолна мъгла и ми смигва похотливо. После запява честит рожден ден на мен и постепенно преминава в футболния химн на Хартс, преди да се унесе в дрямка. Хартс са загубеняци, подхвърлям, а шофьорът, който е от Хибърниън, се подсмихва. На пристигане в Берлин, Карл, който през целия полет е спал като пън, внезапно се оживява. Избирам му две тениски от магазина на Хюго Бос на летището. Супер, казва той по повод едната, но се мръщи на другата. Срещата с промоутера Клаус, който ни чака в бара на хотела, повдига самочувствието му. Клаус е ветеран в ден с музиката, заклет фен на Карл и незабавно снабдява и двама ни с кокаин. Енсайн се завръща. Аз бях на онова штуропарти край Мюнхен преди години, когато твоят приятел се качи на покрива. А, да, помня, казва Карл. Как е той? Почина. Скочи от един мост в Единбург малко след това. О, съжалявам да го чуя. Заради дрогата ли? Всичко опира до дрогата, мой човек, отвръща Карл и дава знак за втора халба бира. Глътнал е първата на екс и вече се забелязва как тя се влива в токсичния резервуар, намиращ се вътре в него, и го презарежда. Токовиш направил страхотно изпълнение тази вечер. Конрад се жалва, че стаята му е прекалено тясна. Всъщност ревнува, защото Клаус отделя повече внимание на Енсайн, отколкото на него. Емили пък се тръшка, че я пренебрегвам заради малкия си момчешки клуб. Изобщо едва сме пристигнали, а аз вече изнемогвам. Темпелхоферфелд се намира на мястото на старото берлинско летище, затворило преди няколко години. Плановете са да го превърнат в беженски лагер. Младата, пъстроцветна публика пък е съставена от културни емигранти от старото, закостеняло капиталистическо общество, което не може да им осигури прилична работа и съществува само за да засмуква парите на родителите им в своите съндъци посредством нови дългове. Терминалът от нацистката ера, за който се казва, че е най-голямата сграда културен паметник в света, е мрачен, внушителен и прекрасен. Гигантските му хангари се извиват по невероятен начин под конзолния, неподдържан от колони покрив. Сега, когато самолетите вече ги няма тук, почти изцяло е отдаден под наем, като един от основните наематели е полицията. Две ченгета с автомати ни гледат с каменни лица как влизаме в сградата с натъпкани с кокаин джобове. Намираме офисите в остъкления контролен център, гледащ към голямата арена и сцените. Освен полицията, тук се помещават още Берлинският орган за контрол на пътното движение и бюрото за изгубени вещи. Има също детска градина, школа по танци и музикален театър. Гостите от други населени места съзерцават благоговейно тази странна утопия, към която местните са привикнали. Бива си го мястото, подхвърлям на Клаус, който на практика ме игнорира. Сега, когато фестивалът набира скорост, той сякаш е зарязал нормалното общуване и се е превърнал в раздразнителен фашистки офицер, раздаващ заповеди на стреснатите си подчинени. Прави един тегел през арената, която постепенно се пълни, за да видя как вървят нещата. Някакъв клющав младеж, за когото не съм чувал досега, прави нелошо изпълнение. Тръгвам към помещението на диджеите, за да опитам да го заговоря, след като свърши, когато забелязвам, че няма пултове за винилови плочи. Подяволите! Юарт! Забравил съм да уредя тази подробност. Бързам нервно обратно към контролния център. Хиляди пъти съм повтарял на Карл, че трябва да влезе в крак с времето. Единственият отговор е свиване на рамене и по някоя измърморено с половин уста ще видим, обикновено съпроводено с смъркане на поредна линия кокаин. Емили и Конрад вероятно ще си забравят флашките и слушалките, ако постоянно не им ходя по петите, но те не са от друго поколение. Вината в крайна сметка е моя, аз е трябвало да спомена това условие при договарянето. По-рано не съм работил с Клаус и сега, щом му споменавам за проблема с пултовете, той ми се изсмива в лицето с думите.
Та ние нямаме такива неща поне от 10 години. Дали няма да се намерят на някоя от другите сцени? Той ме поглежда така, сякаш съм невменяем, и бавно клати глава. Мамка му. И какво ще правим сега? Изплъзва ми се от езика. Голяма грешка. В тази игра никога не бива да показваш объркване или страх. Стискаш зъби и толкова. Промоутерът свива рамене. Ако няма изпълнение, няма и плащане от наша страна. Ще вкараме друг на негово място. Карл, който се мотае край дългия бар с ламиниран плот, дочува разговора ни и идва към нас. Копелето вече се е надрусало до козирката. Намесата му поне прави следващия ми въпрос към Клаус излишен. Марк, ти си менеджер, нали? Знам точно на къде би е, но жребият ми в живота е да угаждам на такива като него. Да. Ами менажирай тогава. Намери някакви шибани грамофони. Надали ще е мисия невъзможна тук, в Берлин. Има достатъчно време до излизането ми на сцена. Аз ще пообиколя наоколо, ще пийна нещо и ще опитам да се уредя с една свирка. Винаги съм си падал по немкинчета. Преглъщам гнева си към него, но и към себе си. Безсилните протести няма да ме доведат до нищо, а и колкото и да е неприятно да го призная, проклетникът е прав. Наистина е моя работа да решавам проблемите, а този тук е сериозен. И все пак трябва да си излея яда. Диджеите не използват винил, откакто Джон Робъртсън играеше в Хибърниън. Ако беше имал някакви участия от шибания 11 септември насам, щеше да го знаеш. Затова ръцете са ти увиснали като на орангутен отмъкнене на проклетите куфари. Нормалните хора ходят с флашка в джоба, ръгат я в уредбата, натискат копчето и после само размахват юмруци във въздуха. Това е то диджейството в наши дни, извади си най-сетне главата от задника и го проумей. Отношенията между Конрад и Емили изглеждат по-топли. Те работят заедно в студиото, което е добра новина. Притесняваме само цялата потайност относно новия му микс. Надявам се дебелакът да не заформя сделка с някой друг. Сега той идва, привлечен от конфликта, и изсумтява презрително. Ама че липса на непрофесионализъм. Карл дори не поглежда холандската суперзвезда, а вирва нос и продължава да разговаря с мен. За другите не знам, но за мен това не е никакво изкуство. Истината обаче е, че изгаря от смущение. С всеки изминал ден копелето все повече заприличва на отживелица от каменната ера и аз знам точно как се чувства. И така, аз излизам навън и се мъча да хвана интернет на телефона, за да открия магазини за музикално оборудване. Задачата е почти невъзможна, защото цялата навалица край мен също е заета да цъка на телефоните си. Най-сетне чертичките се появяват, но за мое разочарование на километри наоколо няма нищо подобно. Небето се смрачава и започва да пръска студен дъжд. Крача угнетено напред през някакъв голям вид пазар. И не мога да повярвам на очите си. По принцип на далечни разстояния съм сляп като шотландски футболен съдия, но отчаянието ми е дало орлов взор. Буквално нахвърляй разстояние пред себе си мярвам сергия за бяла и черна техника. Трябва да се доближа още, за да се уверя, че действително сред старите хладилници, фризери, тонколони и стереоредби се мъдрят и два грамофона Тецхниц. В следващия миг сърцето ми се разтоптява още повече. Те имат вилки, игли и всичко останало. Благодаря ти, Господи! Благодаря ти, Боже на Единбургската ден с музика! Грамофоните работят ли? Питам мургавия младеж с шапка на Евертън, застанал зад сергията. Разбира се. Като нови. Колко струват? 800 евро, отвръща с невъзмутима физиономия той. Хайде стига, махвам пренебрежително. Виж колко са вехти. 200. Не са вехти, а винтич, ухилва се той, показвайки рето слепително бели зъби. Като за теб, 750. Забрави. Вероятно дори не вървят. 300. По лицето на хлапака не пробягва и сянка от колебание. Вървят като нови. Не мога да сляза под 700. Изглеждаш напрегнат, сякаш ти трябват спешно. Затова го приеми като услуга от моя страна. По дяволите. Бръквам се и отброявам банкнотите. За щастие, като менеджер имам навик винаги да нося пари в брой.
Все ще се намери някой, дилър на дрога, портиер, курва, навлек, охрана, полицай, за когото да трябва плащане или рушвет. Младежът щастливо припява. Ще останеш доволен, ще видиш. Ти си един малък безскрупулен копелдак, казвам и му подавам визитката си. Мислил ли си някога за кариера в музикалния бизнес? 20. Сигбой, бизнес класа. Да седиш в бизнес класа по време на полет е неподправено удоволствие. Не толкова заради разликата в качеството на самата услуга, а заради съзнанието, че през следващите 3 часа си с официално потвърден статут на нещо повече от плебеите на борда. Облегнат удобно, правя задължителната физиономия на нетърпеливо презрение, докато те се точат покрай мен към евтините си места. В допълнение, разполагам с достатъчно място и време да подредя мислите си. От другата страна на пътеката има един обратен, с руса коса, тесни панталони и прилепнала синя тениска. Той е шумен до безобразие. Ще ми се и бен да беше такъв. Каква полза синът ти да е педал, ако не го навира в носовете на хората? На кого му е притрябвало сивото, скучно хетеро съществуване? Потискането поражда борба, която застрашава културата, а ще е жалко, ако племето на дръзките авантюристи изчезне от лицето на земята само защото някакви спечени задници са открили, че тя е кръгла. Обратният, който е към 30 и нещо годишен, е център на внимание и дори стюардите, тези дразнещи всеки мъж невестулки, са покорени от неустоимия мучар. В името на спорта решавам да се конкурирам с него и да проверя от двама никой може да е по-превзет, натрапчив и обсебващ. Ехей, човек може ли да получи нещо за пиване тук, преди да сме се разбили? Кърша ръце, за да симулирам плахост, но също и да покажа, че китката ми е малко мека. Хитростта ми обаче дава неочакван ефект, нарцисът отсреща изведнъж адски си пада по мен, явно разглеждайки моето поведение като някаква форма на педалска свалка. Майчице, жив да не съм, ако не долавям келтски акцент. Изписква развълнувано той. Правилно долавяш, не му оставам длъжен, защото за пръв път от много време насам се връщам от тази страна на Адриановия вал. И вече си мислех, че вътрешният ми Мел Гибсън напълно е задрямал. О, напротив, буден си е, само без сладката карирана поличка. От някъде внезапно се появява стюардеса, понесла чаши шампанско. Ангел на милосърдието. Глътвам една на екс и посягам за втора. Може ли? Тя се усмихва благосклонно. Надявам се да ми простите, притискам празната чаша до гърдите си. Страшно се боя да летя. Хайде, стига, смъмряме педалът, вземайки своето шампанско. Какво да кажа аз? Двете ми кученца в трюма. Сладки лабрадорчета изобщо не са свикнали да пътуват. Докато разквасвам гърло, започваме да ролираме по пистата и не след дълго излитаме. Развличам събеседника си с история за два питбула, които се сдавили в самолет и единият откъснал долната челюст на другия. Клетките им се отворили, защото багажът не бил добре закрепен и паднал отгоре им. В авиолиниите нямат и понятие от грижи за животните. Направил си им застраховка, нали? Да, но... Това няма да ги върне, знам. Чудесно те разбирам. Той обляга пребледняла глава назад, борейки се с кошмарните видения. Аз от своя страна изчаквам да угасне сигналът за коланите и ставам, за да наобиколя простолюдието. Икономичната класа наподобява претъпкан жилищен блок в небесата. С път се е свил на седалка до прозореца и прилича на леко претоплен труп. Мики седи напрегнато до него, а Юлан е провесил нос от другата страна на пътеката, тънещ в нерадостни мисли. Живеем в странен свят, където само 10 минути ръчкане в задника на някоя курва могат тотално да ти съсипят живота. Е, как са мъжете? Питам, въртейки кокетно очи, все още не излязъл напълно от ролята си. Истинските мъже, наблъскани като сърдели на 10 000 метра височина. Я не ми говори. Сопва се с път. И защо? За пореден път ти казвам, аз ти спасих задника. Ти прецака елементарна задача, работейки за оная мутра с салните. Впрочем и Мики не е по-цвете от теб. Аз съм. Отваря предизвикателно уста Форестър. Партньор на Сайм, знам. Точно така.
И откъде на къде ти ще седиш в бизнес класа, след като инвалидът съм аз? Простен възпът. Мики и дори Юан, който излиза от мрачния си транс, ме поглеждат обвинително. Аз си доплатих разликата, ясно? При нормални обстоятелства бих се радвал да черпя и вас по едно билетче, момчета, но цената беше твърде висока. А нямаше как да го мина като фирмен разход, защото не сте служители на колежките. Не искам данъчните да ми цъфнат на вратата с някоя ревизия тъкмо сега, благодаря. Впрочем, обръщам се към Мики, като уважаван партньор на големия бос, очаквах и ти да ми правиш компания, Мигел. Форестър не разполага с отговор и е принуден да си трае. Връщам се обратно на мястото си и заварвам педала, доскоро така шумен и общителен, да хапе притеснено устни. Тъй като вече не представлява интерес за мен, решавам да побъбря с стюардесата, същата, която ни е донесла напитките. Тя се казва Джени и ми се струва, че забелязвам развратна искрица в погледа й. Пускам се в лек флирт и накрая я питам дали смята, че би имало търсене за мъжка ескорт агенция от рода на колежките, чиито услуги да се ползват от пътуващи жени като нея. Тя отвръща, че идеята не е лишена от потенциал и ние си разменяме координати. Времето лети неусетно, макар Джени понякога да е принудена да ме оставя, за да се грижи за скучните бизнесмени наоколо. Накрая прозвучава съобщение, че кацаме след 15 минути и аз бързо отскачам пак назад, преценявайки, че е настъпил моментът да съобщя на спът добрата новина. Господин Мърфи тъне в дрямка. Лицето му, влажно от сълзливи и гореливи очи, с ополив нос и точеща лиги уста, почива върху рамото на все така неспокойния Форестър. Разтърсвам го нежно за рамото и той сепнато подскача. Даниел, скъпи друже, започвам, боя се, че не бяхме напълно искрени с теб. Спът примигва и ме зяпа объркано. Какво? Какво имаш предвид? Хвърлям поглед към Юан, който сега също е мрачно напрегнат, подобно на Форестър, и се навеждам към ухото на спът. Наречи го милосърдно право, от което сме се възползвали, за да поддържаме висок дух у пациента, а също да спечелим неговата подкрепа за изпълнение на мисията. Чакай, чакай. Докосва той раната си. Какво сте направили? Не сме ти взели бъбрека. Ние не сме касапи. Спът извърта шия към Юан, който потвърждава. Все още имаш два бъбрека. Но тогава... Какво търся тук? Защо отиваме в Берлин? И защо е тая рана? Високият му, хленчещ тон кара неколци на пътници да се обърнат и аз бързам да го успокоя. Виждаш ли, става дума не за това какво сме извадили, а какво сме сложили в теб. Моля. Наркотик. Няколко кила чист, фармацевтичен хероин. Озъртам се предпазливо. Дебелата крава от задния ред, доскоро наострила уши, изглежда отново съсредоточена върху плетивото си. В Берлин имало недостиг напоследък, след голяма полицейска акция или нещо подобно. Натъпкали сте ме с дрога. Зяпва невярващо спът, след което понечва да се хвърли срещу мен, но Мики го удържа на мястото му. Зет ми е свел очи и не смее да го погледне. Слушайте, веднага щом кацнем си вдигам чукалата и се прибирам у дома. Както решиш, свивам рамене. Но имай предвид, че течностите в тялото ни постепенно разяждат латексовата обвивка и пробият ли я веднъж, и ако ще се надрусаш, може би не е най-неприятният начин да си заминеш от този свят, но все пак. А също, тото е още в ръцете на Виктор Сайм, нали? Спът се обляга назад с отсъклен взор и провиснала челюст, осъзнавайки целия ужас и безсилие на положението си. Жал ми е за него. Той е бил достатъчно глупав да приеме работата и достатъчно луд, за да тръгне с кучето и да го остави гладно и без надзор по край стоката. И все пак наказанието, както често се случва при слабите и бедните, е прекомерно. Как си могъл да го сториш? Изписква той към Юлан. Та ти си доктор. После се надига и замахва през пътеката да го удари. Мики го лавя и връща обратно на седалката. Кротко, спът, ще скъсаш шибаните конци. Плетящата крава вдига поглед, за да се увери, че коментарът не се отнася до нея.
Готовата дрешка ще отиде за някое злощастно племенниче, за да го кара да изглежда като идиотче и да му осигурява редовен пердах на детската площадка. Не беше по моя вина. Простенва Юан. Да не мислиш, че сме искали да се стига до тук? Мъча се да вразумя и аз разбеснелия се с път. Тасайм буквално ни беше опрял пистолет в главите. Щеше да ни избие като пилци, заедно с членовете на семействата ни и всички, до които седим сутрин в автобуса. Аз пък, като бизнес партньор, нямах думата, мърмори с половин уста оправданието си Мики. Но това... това не е честно. Да пукна, ако клетият ми стар приятел Дани Мърфи от Лиит не е на път да се разреве тук, в самолета. Обгръщам с ръка кокалите, които нарича свой рамене. Знам, братле, но ще го уредим. Я стига. Излайва изведнъж Мики, обръщайки се към сломения си спътник. Ти оплеска всичко, защото не можа да доставиш най-обикновена пратка. Сега си бой и аз просто ти бършем задника. Говори за себе си, вдигам пръст. Аз съм изнудван и заплашван. Въвлечен на сила в тази каша от твоя съдружник. Мики помеква и намусено мълчи. Аз също, просъсква Юан. Без да имам нищо общо с нея. Стюардесата, непрекрасната Джени, с която съм разговарял, а Ниското Арифна, обслужваща плебе и кранта с разширени вени, без намек от искрица в очите, амортизирана през десетилетията от малцината хетеропилоти, с които е летяла, завира кисело лице в моето. Господине, займете мястото си, ако обичате. Готвим се за приземяване. Подчинявам се с мисълта, че моето приземяване е започнало много отдавна, още когато съм проявил глупостта да се върна за Коледа в проклетия Единбург. Тази разгонена кучка Мариан, решавам да й го върна тъпкано при първа възможност. Истинско облегчение е да стъпим отново на земята. Докато прекосяваме залата за пристигащи, мярвам педала с синята тениска, който се разправя с служителите по повод кучетата си. В таксито се мъча да разведря обстановката с историята за неговите лабрадори и това как съм го сплашил, но опитът има обратен ефект, напомняйки на спът за тото. Ако му стори нещо, ще го убия. Не ме интересува. Блее той и аз вярвам, че действително ще опита да го стори. Навлизаме в район с мрачни панелни постройки и порутени складове, явно в някогашния източен Берлин, и аз започвам да подозирам, че клиниката няма да е от най-престижните. Но дори тази обстановка не е способна да ме подготви, а очевидно и Юан, който клати невярващо глава за отчаиващата мизерия, която ни посреща. Слизаме на паркинга на триетажно изоставено здание. Прозорците на първия етаж са изпочупени и заковани с дъски. Мики, с поклащаща се кожена чанта през рамо, посочва очуканото алуминиево табло с звънците. Натискам всички бутони, преди да се разнесе тихото бръмчене на домофона в знак, че можем да отворим тежката врата. Вътре е тъмно почти като в рък. Удрям пищяла си в нещо и щом напрягам очи, различавам очертанията на туалетен стол с капак от съндък, поставен върху дупката. Поглеждам към Мики, който със смутено кимване потвърждава, че това е инвалидната количка, която по негови думи е щяла да бъде налична в болницата. По негово настояване с път сяда в нея и той бавно го тика по призрачния, празен коридор. Докато крачим по дирим, под краката ни хрущи натрошено стъкло. Ще ми се да имам фенер, барикадираните прозорци пропускат само оскъдна светлина. Сградата явно е представлявала някакво учреждение, може би училище или лудница. Качваме се в товарен асансьор, вмирисан на урина, от онази, която се образува от ефтина, в кисната бира. Дори изпаднал тип като спът усеща, че мястото е под стандартите му. Това не е никаква болница, мрънка жалостиво, докато асансьорът спира на втория етаж с внезапно друсване, от което зъбите ни изтракват. Тръгваме по друг дълъг, мрачен, неосветен коридор. Прозорците тук са почти здрави, но толкова мръсни, че редките лъчи светлина проникват основно през счупените места. Мики бръква в чантата си, вади голям ключ и отваря масивна стоманена врата, която ми напомня за вратата на старото херойново свърталище на Сикър, в онзи апартамент на последния етаж на Албърт Стрит.
Влизаме в голямо, занемарено помещение с покритци с почупени плочки под, приличащо на промишлена кухня с единствената разлика, че по средата има две болнични легла с метални рамки. На едното лежи дебел, мургав мъж с мръсен потник. При появата ни той рязко се изправя с едновременно гузен и раздразнен вид и аз подозирам, че сме прекъснали сеанс на мастурбиране. После по лицето му се разлива усмивка и той ни маха с едра длан. Охо, имам си компания. Приятно ми е, аз съм Юсеф. От Турция. Мики и аз се представяме на османлията, който, съдейки по тъмните кръгове около очите му, също е някакъв пациент. Юлън междувременно се озърта като гърмян заек и нарежда. Това е нечувано. Мястото е нехигиенично. Прилича повече на средновековна зала за мъчения, отколкото на операционна. Аз не мога да работя при такива условия. Ще ти се наложи, докторе, иначе пациентът ни заминава в историята, казвам аз, махайки в отговор на Юсеф. Само извадете това нещо от мен, простенва отчаяно с път, става от подвижния кенеф и отива да легне на второто легло, където се съблича по бельо. Още сега. Видя ли? Повдигам вежда към зет си. Човекът има топки, големи колкото лит. А ти се излагаш? Аз. Не мога. Обхожда ни с умолителен поглед Юлън. Че защо? Сопва се с път и веднага примигва от болка. Нали това ти е работата? Какъв доктор си точно? Подиатър. Какво ще рече това? Оперирам крака, признава плахо Юлън. Моля. С път сяда в леглото и се вторачва в мен. Довел си някакъв крачен доктор да ме оперира. Да вади торба хероин от вътрешностите ми. Да, с път, но не се притеснявай, чопля ногти аз. Изпитва мацка нужда да смръкна една линия. Той я е вкарал, той и ще я извади. Хайде, Юлън, упоявай пациента. Аз не съм анестезиолог, отсича негодуващо Юлън. Това е професия, изискваща висока квалификация и опит. Тук трябваше да ни осигурят такъв. Аз съм анестезиологът, усмихва се Юсеф. После става, отива до мивката и измива ръце. Плисва малко вода и върху лицето си, взема маска и престилка от закачалката, където висят още няколко, и ги надява. Ще започваме ли? Чакайте, обръща се Юлън към мен. Ние не можем. Зет ми наистина започва да ми лази по нервите. А имаме ли друга алтернатива? Виквам. Ако виждаш такава, кажи я. Не дай само да повтаряш не можем като някаква шибана госпожица. Най-мразя хора, дето не носят на стрес. Да, затънали сме до гуша и най-добре заедно да положим усилия, за да се измъкнем. Юлън стисва зъби, поглежда към спът и отива към закачалката. Докато той, Мики и аз слагаме маските и престилките, Юсеф започва да вкарва упойката на спът. Всичко ще бъде наред, приятелю, казва, а големите му, черни очи се смеят на дръба на маската. Той е единственият тук, който ми вдъхва доверие. Ето това е мъж, посочвам го на Юлън и Мики. Дръжте се като него. Мики вади цигара и я пъха в уста. Ти полудя ли? Изръмжава му Юлън. Мики го гледа на кръв секунда-две, но после прибира цигарата обратно. С път обръща глава към мен и панически сграбчва престилката ми, придърпвайки ме към себе си. Ако нещо се случи, обещай, че ще се грижиш за тото. Как ли пък не? Че ние заради него сме на тоя хал. Той е по-виновен и от теб. Обещай, настоява с път. Клепките му потрепват, а очите му се извръщат нагоре. Добре, обещавам, отвръщам, докато той потъва в дълбок сън. Страдалческото изражение остава отпечатено върху лицето му. Сега, когато той е под упойка, Мики отново вади цигарите. Но, започва Юлън. Зарежи пушенето, Мики. Последната ми е останала, показва той пакета с самотната, причиняваща рак пръчица. Майната му, махвам с ръка аз и оглеждам компанията. Най-лошото е, че не сме казали на спът какво точно иска Сайм от нас. Това е пълна лудост. Изкрещява внезапно Юлън към тавана. Явно изпада в истерия, а тъкмо сега не е моментът. Твоят гладен за задници през витериански чеп те вкара тук,
Калвинистко изчадие такова, така че не дай да хленчиш, разтърсвам го за раменете. Аз не оперирам бъбреци. Отблъсваме той. Набийте си го в главите най-сетне. Принципите на хирургията са едни и същи, успокоявам глас. Сетне посягам към чантата на Мики и вади лаптопа. Ето, тук имаме чудесно видео на YouTube по темата. Ако ти се наложи да свериш часовника, един вид. Чертите на Юлън се сгърчват потресено. Видео на YouTube. Вие майтап ли си правите? Не се тревожи, приятелю, усмихва се Юсеф. Аз също не съм истински анестезиолог. Въпреки цялото напрежение, усещам как от мен се изтръгва неконтролируем кикот. Какво? Ахва Юлън. Ами, упоявах животни в кланица Башкенто дома, в Анкара. Място с най-високи стандарти. Принципът е същият, само дозировките са различни. Даваш колкото да приспиш, но не и да умориш. Правил съм такива операции много пъти преди и досега не съм изгубил никого. Нямам представа дали се шегува или не, но изглежда, че си разбира от работата. Поне с път прилича на заспал, а не на предал Богу дух. Мики включва лаптопа, отваря файла с видеото и бързо го превърта напред. Е, дано това ти навява някакви спомени от студентските години, подхвърлям на Юлън. Но аз трябва да го изгледам внимателно, нужно ми е повече време. Нямаме време. Ще гледаш, докато оперираш, отсичам и поставям лаптопа върху белезникавата, пилешка грътна с път, доволен да скрие абсурдно червените му, подобни на подути възпаления зърна. Просто прави същото като хората на екрана. Юлън клати примирено глава, докато Мики и аз нареждаме оборудването и инструментите според неговите указания, скалпели, клампи, тампони. Кимвам на насрания от страх подиатър и той започва да сваля вонящите превръзки, разкривайки влажна, разлютена рана. Сега и на мен ми призлява и почти искам да извикам спри, но вече няма връщане назад. Болницата не е вариант. Там няма да ни позволят да задържим хероина на сайм и ще хвърлят всички ни в затвора. А остава и другият въпрос, действителната причина да сме тук. Докато Юлън сваля шевовете, забелязвам, че лаптопът кара на последни издихания. Индикаторът на батерията му показва, че е почти изчерпана. Подяволите, Мики, ей сега ще изгасне. Дай по-скоро кабела. Той кимва и бръква в чантата. После ме поглежда. Какво? Полазваме хладна тръпка. Само не ми казвай, че... Ти заръча да донеса лаптоп. Не си споменавал нищо за кабел или зарядно? Ще те убия. Не мога да направя това, проплаква пак Юлън с противния си, момичешки тон. От нас ще стане страхотен екип. Ободрява го ентусиазирано Юсеф. Рентън. Плясвам се по челото. Ще му звънна. Той е в Берлин. Фестивалът се провежда на 20 минути път от тук, а той винаги носи своя Apple Mac с себе си. 21. Рентън, зарядното, плувнал в пот, успявам да отнеса двата грамофона и тъкмо наблюдавам как един техник с типично германска ефективност ги свързва към смесителния пулт и усилвателя, когато се оказва, че Карл отново е изчезнал. Обръщам се и виждам пред себе си Клаус. Къде е диджеят ти? Пита той. Всеки момент ще дойде, отвръщам и вадя телефона. Направо не е за вярване. Звъня му, но той не вдига, затова изпращам съобщение. Домъкни се веднага тук, моля те. Клаус отмята дълъг бретон, за да видя как върти раздразнено очи, и изчезва. На негово място цъфа ухиленият до уши Конрад в компанията на приятеля си Йенсен, който е пристигнал с по-късен полет. Това е то, старецът окончателно се разпадна, киска се злорадо. Сигурно се е надрусал, налял се е с алкохол и е избягал да точи сълзи и сополи по жена си, която се чука с някой друг. Последното, което ми трябва, е дърдоренето на този дебелак. О, не! Още по-малко ми трябва Сигбой да звъни точно сега. Вдигам не защото искам да го чуя, а защото знам, че иначе няма да ми ряса, докато не го блокирам. Марк, историята е дълга, но съм тук в Берлин, заедно с Спът и Мики Форестър. Спът. Форестър. В Берлин. Чувам се да възкликвам. Какво ви е прихванало? Е, добре, отговорът е да.
Може да дойдете на концерта. Ще оставя пропуски на портала. Давам си сметка, че не съм особено любезен, но те са ми последната грижа в момента. Нямах предвид това, но ако всичко мине добре, поканата е добре дошла. За сега ми трябва зарядното от лаптопа ти. Какво? Нали е Apple Mac? Да, но... Трябва да го донесеш на адреса, който ще ти изпратя е сега. Да го донесеш веднага, Марк, добавя натъртено той. Животът на Спът буквално зависи от това. Животът на Спът. Какво, по дяволите? Слушай, не се базикам. Зарядното ни е нужно час по-скоро. По тона му разбирам, че наистина е така. В какво ли са се забъркали? Съобщението с адреса пристига. Съдейки по елементарните ми познания за града, намира се съвсем наблизо. Добре, тръгвам. Грабвам лаптопа и казвам на Клаус, че ми трябва шофьор, защото знам къде е Карл. Той неохотно кимва към едър, мускулест тип, който се представил като Дитер. С него отиваме на паркинга, качваме се в миниван и се насочваме към адреса. Прекосяваме реката и поемаме сред лабиринт от улици по посока на зоологическата градина. По край нас се точат безброй железопътни линии и запасни коловози. След около 25 минути Дитер спира пред стара, тъмна триетажна сграда, разположена в запустял район, насред изоставени складове. В момента, в който слизаме от колата, иззад нея плахо надзърта бледо слънце. Цари потискаща тишина. Усещането е странно зловещо, но става още по-зле, когато позвънявам от очуканото табло на входа и оставяйки шофьора да чака отвън, влизам в сградата. Коридорът е тъмен, вмирисан на муха и обсипан с натрошени стъкла. В края му виждам да стои призрак и настръхвам, но се оказва, че това е просто сикбой, облечен в болнична престилка и с маска на лице. Любопитството ми се изостря до краен предел. Бързо, подканяме с жест той към стария, разнебитен товарен асансьор. Какво става? Той започва несвързано да обяснява, но аз не разбирам нищо. Подтичвам след него по коридора на втория етаж, където той отваря тежка метална врата. Следвам го вътре, където непознат мъж с шотландски акцент тиква в ръцете ми престилка и маска. Сложи ги. Подчинявам се и оглеждам обстановката през рамото му. Почти не вярвам на очите си. Върху легло лежи мъж без съзнание, с лаптоп върху гърдите. На стомаха му има рана, придържана в отворено положение от хирургически клампи. Мъжът е закачен за системи и всичко много прилича на импровизирана операционна. Да пукна, ако това не е Спът Мърфи. Освен непознатия шотландец, вътре са още Мики Форестър и някакъв дебел, мургав човек, всички облечени в престилки. Здрасти, Рентс, кимва Мики. Давай зарядното, излайва си бой, че компютърът всеки миг ще угасне. Подавам му кабела, той го пъха в контакта и превърта назад видеото, вървящо на екрана. Дъхът ми секва. Сигбой и Мики Форестър оперират с Спът Мърфи. Вие идиоти ли сте? Крясвам. Какво става тук? Какви игрички играете? Трябваше аз да го направя, на тоя му треперят ръцете, изръмжава Сигбой, кимвайки към мъжа с шотландския акцент. И това ми било хирург. А ти ако искаш, стой, Марк, ако искаш, се махай, но си затваряй устата, защото трябва да се концентрирам. Ясно? Ясно, изтръгва се думата от някакво тъмно кътче на душата ми. Аз съм подиатър, изблейва жаловито и протяжно онзи, аз виждам, че Сигбой е прав, ръката, с която държи клампата, наистина трепери. Ти му вземи клампата, аз ще направя разреза, нарежда Сигбой на Мики, който пуши цигара. Мики изпълнява за ръката и му подава фаса. Дебелият през това време наблюдава маската върху лицето на Спът. Всичко това прилича на кошмар наяве и аз сериозно се усъмнявам дали всъщност не съм на шибания фестивал, надрусен с нещо халюциногенно, или пък не спя и сънувам в хотелската си стая. Сигбой кимва, Мики маха цигарата от устата му и на свой ред дръпва от нея. Е, да започваме шоуто? Внимавай, предупреждава го подиатърът, ръсиш пепел в раната. Мамка му, скръцва с зъби Сигбой. Мики, угаси тая гадост и почисти копелето. Форестър пуска угарката на пода и я стъпква с пета.
После започва да бърника из вътрешността на спът. Внимателно! Казва надзиращият го Сигбой. Голяма работа, просто малко пепел. От Марлборо е, с ниско съдържание на катран. Юан, явиш клампата на правилното място ли е? Същото ли е като на видеото? Ами. Мисля, че да, заеква Юан. Какво значи, мислиш? Трябва да си сигурен. Нали си завършил медицина? Учил си за шибан хирург? Очите на Сигбой пламват над маската. На правилното място ли е? Да. Добре. Значи, режа. Сега. Нали? Не знам, аз. Нали, питам. Или ще се чешем тук цял ден, или ще оперираме. Щом всичко е като на видеото, значи режа. Да. Добре. Изписква Юлън. Ето. Извръщам глава, целият изтръпнал, после подлеждам обратно. Сигбой е направил разреза, клампата държи здраво и няма фонтан от кръв, нито нещо подобно, следователно трябва да приема, че всичко е наред. Вижте само, реве Сигбой. Красота. А сега гвоздеят на програмата. Мики, докарай шибаната кутия. Форестър избутва до леглото масичка на колелца. Върху нея има нещо, наподобяващо миниатюрен хладилник. Сигбой бърка в тялото на спът с чифт дълги щипци и вади оттам. По дяволите, това е като сцена от филм за извънземни пришълци, защото слузестото нещо помръдва, докато той го пуска в чудатия контейнер. Усещам гадене и смъка, удържам надигналата се в гърлото ми кисела жлъч. Краката ми омекват и трябва да се подпра на облегалката на един стол. Докато затваря кутията, Мики улавя погледа ми и пояснява. Последен писък на технологиите, Марк. Система за съхранение и транспортиране на органи Лайфпорт. Мислех, че ще е обикновена хладилна чанта като онези, в които хората си носят бирата, но не, нещата са далеч по-сложни. Нямаш представа какви дебели връзки трябваше да пусна, за да се докопам до това бебче. Фантастичната антиутопия започва да ми идва в повече. Какво извадихте от него? Какво, за Бога, става тук? Сигбой вдига победоносно юмрук. Аз спасих положението, както обикновено, се провиква, а после подхвърля на Юан, който извършва някакви манипулации върху спът. Хайде, затваряй раната. Заши и пациента. Живо? Нали так му това правя? Изсъсква Юлън и вдига към мен изпълнени с болка очи. Забърках се в тази каша само защото излязох с него да се почерпе на Коледа. Той ми сипа екстази в питието. Екстази. Без да те предупреди. Точно така, дайте да обвиним за всичко добрия стар Саймън, възкликва Сигбой, но е неспособен да се ядоса, защото се намира в еуфория, сякаш току-що е отбелязал решаващия гол на световен финал. Ей Богу, не знаех, че имало толкова аматьори и че аз съм единственият с достатъчно кораж да свърши каквото трябва. Доктор Сай, сочи се в гърдите, а после запява. Като доктор. Оперирал за първи път. Започва да ми се вие свят. Телефонът ми звъни, получавам и съобщения от Клаус, Конрад, накрая дори от Карл, но не давам пет пари. Седим заедно и наблюдаваме упоения спът, мъртвешки блед, с голям разрез върху стомаха, който Юлън още зашива. Какво има в кутията? Какво взехте от него? Бъбрек, отвръща Сигбой. Налагаше се. Животоспасяваща операция. О, да, нали това ви е специалността, изсумтявам саркастично. Имам предвид, защо тук, а не в болница. Впрочем не ми трябва да знам. За добро беше, приятелю, повярвай ми. Добро за кого? За спът. Сигбой моментално помръква, но все пак кимва утвърдително. Колкото и да ти е чудно, да. Което само показва степента, до която сме затънали в лайната. Но сега, той потупва бялата кутия, вече имаме билет за излизане от тях. Форестър и мургавият дебелак ровят в иноксовия хладилник. Решавам, че търсят медицински консумативи, но те се връщат с няколко бутилки немска бира. Мики ги отваря и ги раздава наоколо. Аз поемам моята с треперещи ръце. Намира ли ти се нещо за смъркане? Питаме Сигбой. Ами, да. Дай насам.
Тъкмо в момента не се сещам за нито една причина да не се надрусам до козирката и да си остана надрусан завинаги. Кой иска? Форестър кимва, също и мургавият, който най-сетне бива представен като Юсеф. Юан отвръща поглед в страни, затова насипвам 4 линии върху маса от неръждаема стомана. Какъв хирург можех да стана само, ако имах нужното обучение, подема на ново си бой. Но казват, че хирурзите били хладни печелбари. Аз вероятно съм твърде италианец по душа, твърде топлосърдечен. Те ми разказват в надве на три невероятната история, но в главата ми се роят куп въпроси. Как си бой и този доктор Уън, за когото твърди, че бил мъж на сестра му Карлота, са се забъркали с някакъв тип на име Сайм? И какво, по дяволите, ще правите с бъбрека на спът? Задавам последния въпрос на глас. Той го дължи на Сайм, обяснява Мики. Дарява бъбрек. За пари. На някакъв гангстер? Нещо подобно. В замяна на един бъбрек на Сайм, който съсипа. В смисъл, не един от бъбреците на Сайм, а бъбрек, за който Сайм е платил. Момчета, вие наистина сте откачили? Лошото е, подлеждаме унило си бой, че още не сме казали на спът. Тук леглото зад нас изскърцва и се разнася грачещ глас. Не сте ми казали какво? 22. След операционен блуз, миниванът с мъка си пробива път през задръстените поради пиковия час улици на Берлин. Марк Рентън седи отпред до шофьора Дитер и говори тихо по телефона си. Спът Мърфи, когато се е наложило да донесат на ръце, седи отзад, ни жив, ни умрял, крепен от двете страни от медицинския си екип, състоящ се от Юсеф и Уън. Той трескаво се мъчи да проумее поредния обрат в мрачната сага, разиграла се през последните няколко дни. Да я екстраполира върху платното на говняния живот като цяло. Да се сети за повратната точка, от която всичко е тръгнало на зле. Гледа посивяващата червеникаво кафява коса върху тила на Рентън и си мисли за парите, получени от него преди години. Да, те са го тласнали към наклонената плоскост на наркотиците, по която не е спирал да се хлъзга от тогава. Я кажете пак. Обръща се умолително към Саймън Уилямсън, Майкъл Форестър, Юан Мак Коркиндейл и Турчина, когато познава само като Юсеф. Да, вече си само с един бъбрек, потвърждава начумерено си бой. Това беше единственият начин да уредим нещата с Сайм. Но, как? Спът предпазливо докосва превързаната рана. Въпреки обезболяващите, които са му дали, има чувството, че го въртят на нажежен шиш. Мики, който седи на средния ред седалки заедно с Сигбой, се нагърбва с обяснението. На Сайм му трябваше пресен, затова най-удачно беше да те докара тук. А за да не идваш празен, те натъпка с хероина. С един куршум два заека. Значи, наистина сте вкарали. Дрога в мен? Да. Мики вдига омазаната в засъхнала кръв на нейлонова торбичка с бял прах и повтаря натъртено. Както казах, с един куршум два заека. Тук имало недостиг, а Сайм познавал подходящите хора, така че... Спът не може да говори. Само бавно поклаща глава и потъва в седалката. За Юан той изглежда като купчина парцали. Подиатърът се чувства длъжен да излезе с някакво оправдание пред своя пациент. Аз се забърках единствено защото по-рано не бях излизал нормално с жени. Ти си мъж на сестра му, нали? Очите на Спът сочат унищожително Саймън Уилямсън. Да, на Карлота, кимва тъжно Юан. Спът добива замечтано изражение. Тя беше красавица. Като млада. И още е, навлиза в тона му Юан. Обичаш ли я? Да, отвръща през сълзи другият. Ами аз. Започва да хленчи Спът. Никога повече няма да бъда с жена. Не съм чукал от години. За мен всичко свърши, преди изобщо да е започнало. Ако това ти е проблемът, ще те уредя, дявол те взел. Вмята си бой, а после се обръща навъсено към Юан. И без това съм свикнал да уреждам загубеняци, дето не могат сами да забият мадама. Естествено, че си свикнал, озъбва се язвително Юан. Проклет сводник. Най-благородното занятие на света. Да, ама докато топяхте чушките, не се оплаквахте, нали, избъбре разпалено Саймън Уилямсън.
Нито ти, нито синчето ти. В следващия миг се усеща и прехапва език. Юлан от своя страна има вид, сякаш се е блъснал в тухлена стена. Известно време мълчи потресено, сетне си възвръща дар слово и вените на врата му изпъкват. Рос. Какво си направил с Рос? Изревава пресипнало. Просто му помогнах. Свърших твоята работа. Ти, долен мръсник, защо не уреди собствения си син с някоя проститутка, докато беше непълнолетен? Той никога не го е искал от мен, защото не е имал нужда, заявява саркастично Саймон Уилямсън, неочаквано представяйки си как синът му смуче члена на друг мъж. Бил е отгледан правилно. Очевидно не и от теб. Даваш ли си сметка, че стореното от теб е незаконно? Та това е развръщаване на деца. Жива педофилия. Я се разкарай. Той сам ме молеше да му намеря жена. Сега е щастлив като муха в лайно. Къде беше ти, докато е купнел за бащинско напътствие? В Тайланд, да чукаш курви. Не си го виждал от Коледа, жалък лицемер такъв. Юлан оборва глава върху дланите си. Вярно е. Всички сме загубени. Човешкият род е загубен. Изпуснали сме му края и само чакаме лъжливи, громогласни тирани да ни наказват или награждават заради това. Свършено е с нас. На някой да му се намират цигари. Пита Мики. Юсеф вади пакет и го подава на Мики, а после и на Сигбой. В колата не се пуши, излайва Дитер, шофьорът. Какво? Сопва се ядосано Мики. Който иска да пуши, може да върви пеша. Мики и Сигбой неохотно се подчиняват, като първият гледа навигацията на телефона си. По негова инструкция спират в локалното платно преди голямо кръстовище, край група магазини. Мики подава контейнера с бъбрека на Сигбой, който го поставя в скута си. После слиза от колата, веднага пали цигарата и набира някакъв номер. Рентън понечва да каже нещо, но Сигбой му дава знак да мълчи, за да може да подслушва разговора на Мики с Сайм. Всичко е наред, Вик. Да, Вик. При пълна хигиена, Вик. Тук се разнася боботенето на мотоциклет, който спира до тях. Тък му дойде, Вик. Е, аз ще затварям. Мисията е изпълнена. Сигбой седи с кутията върху коленете, едновременно изпълнен с облегчение и разкъсван от безпокойство. Чакай. Виква с път. Дай си ми бъбрика. Той е мой. Сигбой го игнорира и подава кутията през прозореца на Мики и мотоциклетиста. Не е твой, а на Сайм, обръща се после към него. Той трябва да го получи, или всички сме загубени. Не и преди да си върна тото. Пищи с път, наблюдавайки с разширени от ужас очи как контейнерът потъва в багажника на мотоциклета. Собственикът му яхва машината, дава газ и за секунди се изгубва във вечерния берлински трафик. Мики се връща на мястото си при останалите и Рентън кимва на напомпания с стероиди шофьор, който изглежда порядъчно притеснен. Той пали колата и поема към мястото на фестивала. С път. Проснат на задната седалка, нарежда завалено, сякаш е трескав или още е под въздействие на упойката. Мой си е. Искам го обратно. Кученцето ми. Трябва ми, за да си върна тото. Мики, какво каза Сайм за тото? Че е добре и че се грижат за него. С път се мъчи да асимилира чутото. Иска му се да повярва на думите. Трябва да им повярва. Ти получи нещо много по-ценно от един бъбрик, Дани, казва сериозно Сигбой. Получи живота си. Рентън се извръща назад, поглежда Сигбой и клати глава. Не знам какво става тук, но съм сигурен, че нито един от тези хора не е диджей Ен Сайнюард, отбелязва натъртен Дитер, въртейки волана. Ръката на Рентън бръква в портфейла и вади още банкноти от пачката. Да, получих от него съобщение, че се е справил и без нас. Ето заповядай, за разкарването. Той подава парите на Дитер. Онзи се колебае за секунда, преди да ги вземе и да ги пъхне в джоба си. Ами моят бъбрик. Простенва с път. Той ще отиде при едно малко момиченце в Бавария, отговаря Мики. Детето ще оцелее благодарение на теб, човече. На хемодиализа е от цяла вечност. Трябва да се чувстваш адски горд. Но с път няма сили дори да отвори уста.
седи с затворени очи, отметнал назад глава и диша на пресекулки през стиснатите си зъби. Оставят го в хотела на Рентън, заедно с Юлан и Юсеф. Щом разбира, че Рентън, Сигбой и Мики се канят да го оставят, с път изпада в паника. Къде отивате? Аз трябва да вървя на фестивала, казва Рентън. Не се безпокой, Дани, успокоява го ласкаво Сигбой. Ето, Юлан и Юсеф, той кимва към полупрофесионалния турски анестезиолог, ще се грижат за теб. В сигурни ръце си. Юлан ще ти смени превръзките и ще ти даде нещо за болката. Скоро ще спиш като пеленаче. Няма смисъл да будуваш. Той се обръща към Мики Форестър, който кима утвърдително. Но ще се върнете, нали? Разбира се, уверява го Рентън. Но опитай да се отпуснеш. Доста стрес ти се насъбра. Да, провъзгласява Сигбой. Сънят е най-доброто лекарство. Докато стигнат до фестивала, и тримата изглеждат като сдъвкани и изплюти, но Рентън е потиснат, а Сигбой и Мики Форестър, превъзбудени. Ние сме върхът, пич, провиква се Сигбой и двамата плясват длани във въздуха. Свършихме тежката работа, а за останалото може да се погрижи и поддържащият екип. Нашите специализирани умения вече не са необходими и можем да се отдадем на купона. Рентън безуспешно се мъчи да си лепне по-ведра физиономия, а Сигбой и Мики се добират до бара за гости в дъното на главната сцена. И някой ще говори на мен за това колко твърдо и уверено трябвало да пипа хирургът. Сигбой протяга ръка пред себе си. С тези пръсти толкова момичета съм обарал, че не могат да ги преброят. Жалки аматьори. Трябва да призная обаче, че по едно време щях да напълня гащите, отбелязва Мики, вземайки две бутилки бира. Но си удържахме нервите като професионални комърджи, докато прехваленото докторче изтърва неговите. Сигбой се ухилва триумфално и двамата се чукват с бирите. Три момичета, застанали наблизо, го оглеждат, засичайки еуфоричната енергия, излъчваща се от него. Рентън, който допреди секунди не се е интересувал от нищо, отново превключва на менеджерска вълна. С облегчение отбелязва, че Карл се е появил и пие кротко, седнал на един диван под огромен плакат на Депеш Мод. Но нещо не е наред. Диджеят изглежда прекалено унил, а Клаус, който стои на бара недалеч от Сигбой и Мики, е явно ядосен. Рентън се настанява до Карл, но преди да успее да каже нещо, онзи го изпреварва. Не мога да го направя, съжалявам. Какво? Възкликва Рентън, учудвайки се сам колко дълбоко го преживява. Та ти от сума време се готвиш за това изпълнение. За своето завръщане съм славата. С крайчеца на окото си мярва Конрад и Йенсен, които доскоро са се мотали край хладилника и масата, тъпчейки се с безплатна пица, а сега крадешком приближават. Изчерпан съм, Марк, мълви печално Карл. Наистина оценявам всичко, което правиш за мен, но сенсай несвършено, приятелю. Подслушващият Конрад изскача ухилено напред и сочи сломения диджей. Разправях ви аз, че той е един пияница и наркоман. Кълбо от нерви, вече негодно за нищо. Карл се извръща настрани и подсмърча, сякаш всеки миг ще избухне в сълзи. Това жегва Рентън и той стрелва предупредителен взор към своята златна кокошка. Конрад се изсмива отново, сетне сгъва парче пица на две, за да може по-лесно да го натъпче в устата си. Мазен, червен сос капе по фланелката му и човек от поддръжката притичва да го попие с влажна кърпа. Е, чудесно, казва Рентън в мрачно примирение, обръщайки се към Карл, но и към всички наоколо. Похарчих цяло състояние да ти осигуря това участие, а сега не само няма да ни платят, а вероятно и ще ни съдят за неустойки. Клаус наблюдава безмълвно сцената и каменното му лице потвърждава догадката. Докато Сигбой потиска желанието си да пусне лекомислен майтап, Карл внезапно избухва в смях. Върза се, нали, копеле? Виква на Рентън, а после скача и се обръща към Конрад. Колкото до теб, плъст шопар такъв, гледай и се учи какво значи истински диджей. Клаус продължава по адрес на домакина, надявам се, че в цената на билетите влиза за страховка срещу смърт от яко кефене, защото половината от тая публика ще се натъркаля. Я, гуд. Оживява се онзи.
Челюстта на Конрад провисва, а картонената подложка и нагризаният резен пица падат на земята. Той не може да ми говори така. Знам, въздъхва облегчено Рентън. Просто е непоправим. Карл се опътва с пружинираща походка към сцената, кимвайки на предходния диджей. Мисли си за Хелена и за това колко щастлив е бил с нея. Но вече го прави без горчивото разкаяние, че се е издънил. Мисли за майка си и баща си, за жертвите, които са направили заради него. В гърдите му вече няма тъга, а само разгарящ се пламък, страстно желание да ги накара да се гордеят. Мисли за футболистите Дрюбъзби, Джон Робъртсън, Стефан Адам и Руди Скацел, докато се провиква в микрофона. Здравей, Берлин! Готов ли си да го отнесеш? Тълпата приветства с див, разногласен рев неговото въведение с хита «Дай ми любов». Той постепенно се разгръща, изправя ги на ногти с омагьосващ, завладяващ микс. Към края те вече са готови да паднат в краката му и да молят за още. Карл се връща триумфално под звуците на скандирания «Ensign». «Ensign». Игнорира зяпналия Конрад и показва на Марк Рентън 5 вдигнати пръста на едната си ръка и един на другата. За първи път Рентън посреща с радост дразнещия жест. Секс-бомбата от Стенхаус прошепва в ухото на приятеля си. Има и вяра. Отвръща Карл. Конрад, изнервен и без настроение, го следва на сцената и публиката моментално оредява. Той успява до някъде да я заинтригува, пускайки двете си най-популярни парчета по-рано от предвиденото, но е изгубил почва под краката си и зрителите го усещат. Отчаяният диджей хвърля поглед към Рентън, който лоялно окоръжава своята звезда с палци във въздуха. Изведнъж за драмото на Рентън се появява Сигбой, стиснал бутилка бира. Показва му малко пликче кокаин и кимва към туалетните. Зарежи го той е слабак, казва. Ще ми се да го видя как изважда бъбрик. О, той навярно ще го изяде, смее се Рентън и го следва. Но няма да му навреди един път да свири втора цигулка. Тук хората явно са от по-старата школа. От онези, които ценят хубавата музика. И я помнят. Застават на край мивките и Сигбой оформя две линии, гледайки Рентън с странна смесица от обич и ненавист, които не може да си обясни. Усещането е противоречиво, но и извисяващо. Докато Рентън смърка, той му казва. Между другото, мислих си как можеш да върнеш парите на Бегби. Зарежи. На него явно му е кеф така. Да знае, че съм му длъжник завинаги и че това ме убива. Сигбой взема навитата на тръбичка банкнота и повдига вежда. Знаеш, че му предстои изложба в Единбург, нали? Да, ние ще свирим на нея. Рентън открехва вратата на туалетната, за да нагледа Конрад. Отвън Карл се вихри в компанията на Клаус и няколко жени, сред които и музикалната журналистка Шанел Хемингуърд. Щом затваря вратата, Сигбой дръпва своята линия и се изправи рязко. А няколко дни преди това пуска на търг главите от Лид. Рентън свива рамене и се заема с подготовката на следващата доза. Е, и? Можеш да купиш главите. Играй на търга, спечели го и плати по-висока цена, отколкото трябва. По лицето на Рентън се разлива усмивка. Ако ги купя за повече, отколкото струват. Значи си го принудил да вземе разликата. Тогава с дълга ти към него е свършено. Идеята ми допада. Телефонът на Рентън избръмчава. Като говорим за вълка. Той му показва току-що пристигналото съобщение от Франко. Имам билети за финала за купата. Вложите на Хамдън парк, за теб, мен, Сигбой изпът. Ама че ден. Промълвява потресено Сигбой. Доживях да видя и Бегби веднъж да извърши спонтанен акт на доброта. О, той вече си е такъв, уверява го Рентън. Направо смет да го намажеш. 23. Бегби, Чък Понс, сещам се как на времето се запознах с него в затвора. Доста се изненадах, че истинска холивудска звезда идва да ме види зад решетките. Но се оказа, че той иска да му помогна за ролята на Кораф Мъжага, за която го избрали. Трябвало да докара шотландски акцент. Сценарият бил по книга на известен автор на Криминалета, а някакъв европейски режисьор искал да го заснеме. Книгата била бестселър, няма лошо, макар аз никога да не съм харесвал подобни четива.
Те са писани за масова публика и винаги изкарват ченгетата шибани герой. Ченгетата не са никакви герой. Първото, което направих, щом видях този красив, но дребен млад мъж, с кожено яке и зализана назад тъмна коса, бе да му кажа, че не знам как е в Америка, но на британска почва Чък Понс е смешно име 21 и че ще изглежда като пълен шут, ако се представя на хората с него. Разбира се, той беше наясно. Обясни ми, че всъщност се казва Чарлз Понсора и че разбира по-различното значение тук, но нищо не може да стори по въпроса. Агентът му смятал, че името му е прекалено латинско и няма да се връзва с ролите на дързък англосаксонски смелчага. Затова както Николас Копола се превърнал в Николас Кейдж, така и Чарлз Понсора се превърнал в Чък Понс. Поработихме известно време в затвора, като той слушаше мен и други момчета да бъбрим помежду си. Правихме записи под ръководството на неговия фонетичен инструктор, Мухлю, който говореше, сякаш има горещи картофи в устата си, и постоянно хулеше шотландските диалекти. Напълно безполезен. Разправях на Чък различни неща, за затвора, а също какво е да работиш като бияч за Тайрон и други подобни типове. Постарах се, но въпреки това акцентът му във филма излезе пресилен и смехотворен, като на градинаря или от семейство Симпсън, когато е особено пиян. Но иначе момчето ми допадна, държеше се с уважение и те слушаше така, сякаш наистина си специален. На раздяла взе да ръси разни високопарни фрази, че сме братя завинаги, че щял да ме види в Холивуд и други подобни. Кой да знае? През следващите 6 години нито го чух, нито го видях, дори след като излязох от Пандиза. Каних го на изложбите си, на сватбата си, на кръщенето на дъщеря си Грейс, нищо. От това си направих извода, че актьорите са едни големи лъжци, а най-големите са онези, които сами си вярват, като лъжат. Докато преди няколко месеца той не цъфна на едно от представенията ми. Просто влезе през вратата с малкия си антураж и каза, че искал да поръча глава на Шармейн Гарити, своята бивша съпруга, с конкретни обезобразявания. Казах му, че предпочитам поверителност при поръчките си. Дали не бихме могли да се видим на чаша кафе? Уговаряме си среща в Сан Педро. Отивам до там с колата и сега двамата се разхождаме по високите крайбрежни скали. Макар те да са точно над пристанището, мястото е уединено, особено от към страната, гледаща към океана. Ниско долу в подножието се плиска прииждащият прилив. Аз му разказвам колко обичам звука на разбиващите се вълни, писъците на чайките. Когато бях малък, ходехме в Колдингън. Това е в Шотландия. И там брегът беше стръмен като този. Мама все ми казваше да стоя по-далеч от ръба, усмихвам се. Аз, естествено, никога не я слушах. Бас държа, че си се правил наглух. И аз бях същият. Обичах да заставаме и така. Той отива до самия край, стисва клепачи и разперва ръце в страни. Вятърът развява косата му на фона на небето. После отваря очи и поглежда надолу. Не знам защо ни е нужно да го правим, но просто така сме устроени, братле, да дърпаме дявола за... Уаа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 a А напорът на въздуха превръща гласа му в все по-изтъняващ писък. После нищо. Вдигам глава нагоре към слънцето, заслонявайки лицето си с длан от ослепителния му блясък. Поемам дълбоко дъх и надзъртам през ръба към разкривеното тяло долу на скалите, обливано от пяната на прилива, което ми напомня за края на филма му наричаха го убиец. Правех си майтап, казвам. Аз слушах майка си. И ти е трябвало да слушаш твоята. Звезда, звезда, звезда. 21 Понсе Янго. Сленг, женствен, престорен мъж, също, сводник. Б. П. Р.